Тамасо стоя на подтика да се дръпне от ръцете на Олем. Телохранителят бе обръснал част от косата му и бе промил раната с мразовитата планинска вода. Сега правеше ситни шелове по протежение на слепоочието му. Усещането да осъзнаваш, че само един пръст по-навътре и куршумът щеше да отнесе половината ти глава, беше зловещо. Съжалявам, промърмори Тамас. Въздухът бе натъжал от миризмата на смърт, заради хилядите разлагащи се под топлината на късната утрин трупове на хора и коне. Тамасовите войници бяха прекарали целия остатък от деня след сражението и цялата настояща сутрин в опит да извадят всички тела от ямата. Хората биваха лишавани от екипировка и провизии, а конските трупове бяха подготвени за ядене. Войната изискваше благоприличие ала хората на Тамас се нуждаеха от храна и припаси. До него достигаха стенанията и виковете на ранените. Кезиански и адрански войници се лекуваха в един и същи импровизиран лазарет. И двете страни не разполагаха със същински лекари. Тази роля се поемаше от обикновени войници, придобили елементарни умения от видените безброй рани. Тамас наблюдаваше как Гаврил си проправя път през лагера към него. От престорения хаос и безредие, Целели да заблудят вражеската конница, нямаше и следа. Инженерен екип усилено работеше по възстановяването на моста. Навсякъде димяха огньове, над които се печеше конско месо. Всичко, придобито от мъртвите войници, адрански и кезиански, попадаше под най-стриктен отчет. Издигаха се същински планини от бутуши, турби, одеяла, палатки, пушки и куршуми. Не липсваха дори рогове с барут и фишеци. Гаврил стигна до Тамас и приседна на земята до него. Генерал Кетал е мъртъв. Фелдмаршалът сведе почтително глава, с което внесе допълнително смут сред опитите на Олем да го зашие. Изненадан съм, че издържа толкова дълго, каза подир кратко мълчание Тамас. Корав беше старият пес. Какви са жертвите? От наша страна, около 2000. Имаме още 3000 ранени, една четвърт от които няма да преживеят повече от седмица. Половината от ранените са небоеспособни. 3500 жертви, изгубени в битката. Над една четвърт от силите на Тамас. Това беше сериозна загуба. А при кезианците, възоснова на намерените тела, изчисляваме, че само 2500 от тях са се измъкнали. Останалите са или мъртви, или пленени. Тамас въздъхна тежко. Всеки би определил резултата от този сблъсък като решителна победа. По-голямата част от врага, включително висшите офицери, беше разгромена. Нека момчетата ни си починат, заръча Тамас. Всеки кезианец, който може да се държи на краката си, да погребва тела. Какво ще правим с всичките тези пленници? попита Гаврил. Няма как да ги поведем със себе си. Ние собствените си ранени не можем да вземем. Не забравяй, че братът на Беон все още ни преследва с 30-хилядната си пехота. Кога ще ни догони? Пленниците не са особено словоохотливи, но като съберем две и две. Предполагам, че са на около седмица зад нас. На практика това означаваше, че ако Тамас си позволеше да забави ход заради ранените и военнопленниците, кезианската пехота щеше да го настигне много преди Делив. Как е Беон? Искаше да те види, отвърна Гаврил. Така ли? Олем. Телохранителят обърса иглата в куртката си. Готово е, сър. Не изглежда красиво, но шевовете са стегнати. Старайте се да не си напрягате главата в скоро време. Тамас повдигна лево огледалце пред себе си. Приличам на проклет инвалид. Донеси ми шапката. Ще протрива шевовете. Уви ги скърпа. Няма да преговарям с врага в този вид. Олем уви главата му, а Тамас предпазливо намести дворъбата си шапка отгоре. Неприятно ли е усещането, сър? Меко казано. Да вървим при Беон. Тамас пусна Гаврил и Олем да вървят пред него. Първият се бе отървал от сражението с насинено око, а другият имаше навика да не обръща внимание на собствените си рани. Лявата му ръка стоеше стегнато превързана, но по белия плат на ризата му вече разцъфваше кръв. Олем, върви да се погрижиш за ръката си, рече Тамас. Тримата вече наближаваха пленнически участък. Добре съм, сър. Това е заповед. Олем отстъпи и закоцука обратно към лагера. На Тамас не му се искаше да се разделя с него, но Олем му се нуждаеше от лечение и почивка. Пленниците се намираха в ограден сколове участък. Ръцете и краката им бяха завързани и биваха пазени от седма бригада. За момента на войниците от девета бригада не можеше да се има доверие с пленниците. Заради пораженията, нанесени им от кирасирите, те жадуваха за мъст. Фелдмаршалът иска да види генерал Беон, обърна се Гаврил към един от пазачите. Войникът изчезна в оградената площ. Няколко минути по-късно се появи отново, следван от Беон. Кезианският генерал не изглеждаше добре. Лявата му ръка почиваше в клуб. Шевовете върху челото и дясната му ръка изглеждаха направени неумело. На Освен това, накуцваше. Генерале, приветства го Тамас. Беон кимна уморено. Фелдмаршал Тамас, трябва да ви благодаря, че вчера спасихте живота ми. Няма за какво. Аз трябва да ви благодаря, изтъкна Беон. Но няма да го сторя. Той отпусна глава. Не зная дали бих могъл да живеят с срама от подобно поражение. Гаврил небрежно се подпря на един от коловете. Не се обвинявай толкова. Все пак говорим за Тамас. Фелдмаршалът успя да скрие раздразнението си. Измамата може да не е присъща за един джентлмен, ала на бойното поле от значение е единствено победата. Твърде вярно, съгласи се бен Онази яма беше отлично изготвена. Изкопана и прикрита в рамките на един и същи следобед. При това държахте разузнавачите ми на разстояние, а онази мъгла прикри всичко. Вие ме надхитрихте, фелдмаршале. Знаели сте, че ще заповядам да нападнем, когато видя, че се опитвате да прекосите реката. Тама си позволи леко кимване. Поздравявам ви, рече Беон с въздишка. Сега какво? Както сам виждате, взели сте хиляди от нас в плен. Намираме се на стотици мили от най-близкия град, който може да си позволи да ни откупи. През предстоящите седмици хиляди войници и от двете страни ще умрат от зарази и липсата на медицински грижи. Изпратих човек до лагера ви с искане за преговори, каза Тамас. Възнамерявам да разменя пленените войници и по-голямата част от офицерите срещу храна, припаси и обещание за свободен преход. Свободен преход, изненада се беон. Като мъж на честа трябва да ви кажа, че мнозина от моите офицери не биха се придържали към подобни условия. Веднага, щом освободите пленниците, те ще бъдат и изпратени отново срещу вас. Като мъж на честа, очаквам от вас да ми посочите офицерите които познават значението на дадената дума. Беон се засмя. И вие възнамерявате да освободите именно тях. Разбирам. Но предполагам, разбирате, че тези офицери ще успеят да удържат на думата си само до момента, в който брат ми пристигне с пехотата си и поеме командването от мен. Разбирам. Но не съм казвал, че ще освободя вас. Беон наклони глава в страни. Не мога да си представя ползата, която бихте имали от моето присъствие. Фактът, че съм ваш пленник, няма да попречи на брат ми да нападне, щом ви настигне. И все пак за момента предпочитам да не сте от другата страна на битката. Не вярвате, че ще спазя условията за свободен преход. Не става дума за това. Впрочем, генерал Кетал ви изпраща почитание. Той и хората му се сражаваха храбро. Надвивал съм много по-много брой на пехота, само с част от тези кирасири. Кажете му, че даде е добър отпор. Той е мъртъв, каза Тамас. Беон почтително сведе глава. Някой се покашля. Тамас се извърна и застана очи в очи с изчакващия пратеник. Сър, кезианците са дошли да преговарят. Разбира се, генерал Беон, ако обичате, кезианците бяха изпратили всичките си оставащи офицери. Един полковник, петима майори и шестима капитани. Тамас ги обхвана с поглед. Тъй като бяха отстъпили ненадейно, а само двама от майорите бяха ранени, излизаше, че останалите изобщо не са влизали в битка. Преговорите протекоха според очакванията на Фелдмаршала. Кезианците подрънкваха с саби и отправяха искания, но в крайна сметка отлично съзнаваха, че са надвити размениха барут и екипировка срещу връщането на оцелелите офицери, с малки изключения. За освобождаването на войниците си заплатиха с храна и сведения за случващото се фадро. Едва ли очаквате, че ще ви позволим да задържите Беонди и Пил, каза кезианският полковник. Той е третият пряк престолонаследник. Да ми позволите, повтори Тамас. Аз. аз съм този, който ви позволява да си идете живи от тук почти 4000 войници в замяна на пътни дажби, от къслечни сведения и едно дадено с половино ста обещание да продължа необезпокояван. Аз съм този, който е ощетен от размяната. Ще задържа генерал Беон, докато баща му не обещае да осигури безопасното преминаване в замяна на живота на сина си. Ще разменим пленниците утре призори. След като предоставиха информация за терена в северната част на кес и местоположението на пехотните бригади, предвождани от брата на Беон, кезианските офицери поеха обратно към лагера си, неизменно вирнали носове, горди дори в поражението си. Баща ми ви мрази, каза Беон, докато вървяха обратно към адранския стан. Няма никакъв шанс да размени живота ми срещу този на хората ви. Още по-малко подир провала ми тук. Зная, Тама спря и се обърна към Него. Ще получите всички привилегии, полагащи се на пленник от Вашия ранг. От Вас очаквам да ми дадете честната си дума, че няма да се опитвате да избягате и няма да правите опити да изпращате сведения за нашите ходове. В замяна ще получите собствена палатка, пълна свобода в границите на лагера и правото да изберете двама от хората си, които да Ви слугуват. Давам Ви честната си дума, каза Беон. Много добре. Беон бе отведен обратно в оградената площ, за да избере прислужниците си. Тамас остана на е с Гаврил. Наистина ли му имаш доверие? Попита Гаврил. Да. Тогава защо го вземаш с нас? Тамас сне шапката си и предпазливо опипа пресните шевове. Щяха да изминат месеци, преди косата да израсте достатъчно, че да покрие раната. А междувременно той щеше да изглежда като умопобъркан. Той е единственият свестен човек сред синовете на Ипил. Възнамерявам да се върна в Адро и да отблъсна армията на Ипил. Според тях, той кимна по посока на отдалечаващите се вражески офицери. Кралят се намирал Фадро. Ако успея да убия него и двамата му наследници, Кезианската корона ще премине в ръцете на Беон, а той вече може и да се вслуша в разума и да ми помогне да сложим край на тази война. Аха! Гаврил почеса брадата си. Какво друго научи Задро? За Последните сведения, с които разполагат, твърдят, че и пил опожарил Бутфил и бавно, но сигурно настъпвал през суркови проход. Хиланска и останалите генерали се опитват да ги забавят, подпомагани от крилете на Адом. Предполага се, че самият Крезимир също е там, но не е помагал на кезианската армия. Мислех, че Крезимир е мъртъв. Кезианците не мислят така. След рухването на Южната планина, привилегированият Бурбадор ми каза, че не е възможно да убиеш Бог. «Щом е жив?» разсъждаваше гласно Гаврил, несъмнено ще поиска да се разправи с човека, който го е прострелял в лицето. «Знам», рече Тамас. «Потегляме утре след обед. Трябва да се върна в Адро, за да защитя сина си от кезианската армия. Ако Крезимир е жив, ще го накарам да съжалява, че не се е продънил с все планината. Адамат спря, отпуснал ръка върху вратата на занемарена зърнена фабрика в индустриалната част на Адопещ. Той погледна през Рамо и направи опит да убеди сам себе си, че вече никой не го следи. Лорд Ветас беше заловен, повечето от хората му бяха хванати и семейството на Адамат вече беше в безопасност. Държеше се параноично, разсъди той и бутна вратата а може би имаше основание да се тревожи. Той мина покрай някакво секретарско бюро, отдавна опразнено и полуизгнило, и продължи покрай работническите спални, които миришеха сякаш някакво животно си беше свило гнездо там, а после беше умряло. Адамат успешно беше изнудвал съдържателя. Господарят на лорд Ветес, лорд Кларемон, вероятно разполагаше и с други шпиони в града. А да не забравяме и кезианската армия, неумолимо проправеща си път на север през Суркови проход. Дали Адамат и неговите близки изобщо някога щяха да са в безопасност? Мина през друга врата, която го отведе до главния цех, огромна зала с повече от десетина воденични камъка край една от стените. Повечето от тях бяха или щупани, или напълно липсваха, оставяйки приспособлението да гние, след като мелницата бе изоставена. Единствено реката, над която бе построена тази част от сградата, продължаваше да шуми. Бо беше наклонил стола си назад, на задните му крака, подпрял се на стената до вратата. Приседналата до него Фел дъвчеше мунчтука на лулата си и замислено се взираше в пространството. Ръкавите й бяха навити нагоре и върху ръцете й личаха пръски кръв. Пропуснахте сутрешната веселба, инспекторе, отбеляза привилегированият. Нима наричате изтезаването на един човек веселба? Поинтересува се Адамат. Аз не съм добър човек, каза Бо. Адамат хвърли поглед на дрехите му. Имате кръв по обувките. Бо изруга, навлажни палец и го прокара по една от обувките си. Как е съпругата ви? Попита Фел, изваждайки килолата от устата си. Адамат се поколеба. Тя много и се насъбра. Меко казано побой, мъчения, обиди и заплахи. Фая бе плакала без прекъсване в продължение на два дни и не бе позволила на децата нито за миг да изчезнат от погледа й. Менеше настроението си от весело в меланхолично и обратно без предупреждение, но Адамат не би очаквал друго от човек, преживял подобни неща. Но тя е силна, додаде инспекторът. Ще се оправи. Бо позволи на стола си да падне на четири крака Изправи се и се протегна. Радвам се да го чуя. Колкото и странно да беше, звучеше искрен. Привилегированите не се славяха с особено съчувствие. Подай, каза той на Фел. По лицето й пробяга усмивка, тя пъхна ръка в джоба си, извади кашу и го подхвърли във въздуха. Бога улови с уста. Трябва да се връщам при рекар, каза Фел, докато повдигаше кесията с ядки и кожената чанта които почиваха край краката й. «Върви», каза Бо. «Ние ще поемем нещата». Беше ми приятно да работим заедно тази сутрин. Адамат повдигна ръка. Един въпрос. Кажете, отвърна Фел. Някой от вас да е виждал млада жена или дете, след като напуснахме дома на ветас. Момичето в червената рокля ли? Рече Фел. Момичето изплъзнало ти се заедно с Ветас, заради което Фая едва не заплати с живота си. Да, тя. Фел поклати глава. Бо се поколеба. Струва ми се. Не, не съм ги виждал. Жалко. Фая ме помоли да я потърся. Тя също била пленничка на Ветас, а момчето може да се окаже наследник на престола. Ще се ослушвам за тях, каза Фел. Тя кимна на всеки по-отделно, като задържа погледа си върху Бо, след което се отправи към изхода. Как мина работата тази сутрин? Попита Адамат, когато останаха сами. Тя е много добра в разпитите. Отвърна Бо, пропуснал или избрал да подмине загатнатото в тона на инспектора. Той изпука кокълчетата си и закрачи край дългата редица от камъни. Не колкото мен, разбира се, но аз все пак съм кабалист. Бо погледна през рамо, Сякаш за да се увери, че Фелси е отишла и каза: Не се доверявайте на тази жена. Не съм имал подобно намерение. Чудесно! Тя е вярна единствено на Рикар и скъпоценната си Академия. На никой друг. И дори не съм сигурен дали е по-вярна на Рикар, отколкото на Академията. Сигурен съм, че тя би ми казала същото за вас, рече Адамат. О, на мен също не бива да се доверявате увери го Бо. Но пък ще си имате работа с мен само още няколко дни. Веднага, щом приключим света с и сметна, че семейството ви е в безопасност. Изчезвам. Бо поведе Адамат надолу по стълбите в края на помещението към долното ниво под мелницата. Тук се намираха колялата, задвижващи воденичните камъни горе, или поне трябваше да се намират. Повечето от тях липсваха, Оставяйки водата да се стича самотно по отредение и улей, лорд Ветас беше завързан за изправена носилка на коляла. Ръцете му липсваха. Нали боги беше откъснал преди два дни? Тялото му бе покрито от кърваво одеяло, предназначено по-скоро да прикрива обезобразеното тяло на пленника, отколкото да му предоставя удобство. Очите му бяха затворени, дишането – плитко. Бос срита количката и Ветас рязко отвори очи. Той незабавно понечи да се отдръпне от магиосника, а ларемаците не му позволиха. Помниш ли нашия приятел Адамат? Попита Бо. Да, прошепна Ветас, без да сваля очи от привилегирования. Той има няколко въпроса за теб. Отговори му. Адамат пристъпи пред някогашния си мъчител и се постара да си припомни нещата, които Ветас бе причинил на семейството му. Жалкото създание пред него не заслужаваше съжаление или съчувствие. «Къде е синът ми?» – попита инспекторът. «Не зная какво се случи с него. Продадохме го. Адамат се улюля. Продали сте го. Какво означава това? Търговци на роби. В Адопещ няма търговци на роби. Отвратителен кикот се надигна в гърлото на ветас, но секна, щом Бо направи крачка напред» кезиански контрабандисти, продължи лордът с тих глас. Отвличаха барутни магове под носа на Тамас и ги пращаха в кес. Синът ми не е барутен маг, каза Адамат. Ветас примигна на среща му. Погледът му, някога змийски и безчувствен, сега изглеждаше просто. Празен. Това беше единственият начин да се опише. Когато поглеждаше към привилегирование, в очите на лорда изникваше страх, но извън това, нищо. Защо сте го продали на кезианците? Моят привилегирован каза, че синът ти е барутен мак. Адамат започна да крачи напред-назад. Йосип беше отличник. Това му се струваше невъзможно. Кога се случи това? Преди седмица. Дали вече са го извели от страната? Инспекторът почувства стягане в гърдите заради нарастващата паника контрабандисти на хора, особено на барутни магове, щяха да изнесат товара си колкото е възможно по-бързо от страната. най вероятно Йосип вече се намираше зад граница. Отвъд до сега на Адамат. Предполагам, каза Ветас. За какво са им на кезианците барутни магове? Попита инспекторът. Те просто ги искат мъртви. Нямат нужда от контрабандисти. Те използват наемни убийци. Експерименти каза Ветас. Какво искаш да кажеш? Не зная. Просто предполагам. Къде да ги търся? За момент Ветас отмести поглед. Адамат заплашително пристъпи напред, но в очите на лорда нямаше страх. Не и докато Бо не започна да потрива палец и показалец. В една кръчма близо до брега, каза Ветас и погледна към улея с течаща вода. Кръчма значи вероятно на не повече от половин миля от тази фабрика. «Кажи ми всичко», каза Адамат. Той разпитва Ветас още половин час, за да се здобие със сведения за свръзките, местата, на които да ги търси, и паролите. Трябваше да е изчерпателен. В едно цивилизовано като Адопещ място търговците на Роби щяха да действат изключително внимателно и да са взели множество предпазни мерки. Инспекторът приключи с въпросите си и незабавно се отправи към вратата. Нямаше търпение да се махне от ветас. Този човек го отвръщаваше. Беше взел жената и децата на Адамат за заложници и ги беше подложил на невообразими преживявания. Беше заговорничил срещу Адро и имаше вземане даване с отрепки от най-низките слоеве на обществото. Бо се затича да го догони, докато се изкачваше по стълбите към приземния етаж. Не го попитахте нищо друго, рече привилегированият. Друго не ми трябва да знам. Ами, Кларемон, не ви ли интересуват плановете му за Адро? Адамат спря и се обърна към магиосника. По-късно, най-напред трябва да върна сина си. Вече е прекалено късно. Щом е попаднал в ръцете на рубовладелци, вече ще се намира извън страната. Откъде знаете? Остро попита Адамат. Най-обикновена логика, отвърна Борбадор. Пак и вие забравяте, що за място е кралската кабала. Търговията с роби не им беше чужда. Адамат и сумтя и закрачи отново. За негово неудоволствие Бог последва. Вече два дни разпитвахме ветас. По всичко личи, че Кларемон замисля нещо голямо. Дори Ветас не е запознат с всички подробности, но не е изключено Кларемон да планира дори нашествие. И предполагам, че вие ще помогнете да бъде спрян. Мълчанието на Бо накара Адамат да въздъхне. Привилегированият нямаше намерение да помага. Сега, след като бе изпълнил дълга си към Адамат, най-вероятно щеше да напусне страната. Чувството му за граждански дълг явно се изчерпваше с опита да убеди Адамат да предприеме нещо срещу Кларемон. Самият двета също каза, че момчето вече е отвъд границата. Рече Бо. И вие му повярвахте. Това е ужасно наивно от страна на един кралски кабалист. Борбадор се приведе към него. Аз го прекърших, каза той със стиснати зъби. Не би дръзнал да ме излъже. Беше прекалено лесно, възрази Адамат. Познавам хората като Ветас. Той крие нещо. За момент върху лицето на бой изникна съмнение, сетне магиосникът се наваси. Не, казах ви, че не е способен да скрие нещо от мен – защото го пречупих. Трябва да продължите работата по него. Стомахът на Адамат се преобърна, докато изричаше това. Този тип мъчения го отвращаваха, дори и прилагани върху човек като Ветас. Кой знае какво още се крие в тази негова глава? Той няма да доживее до вечерта. По нареждане на Рикар. Може би Рикар смяташе, че Ветас представлява прекалено голям риск, че да бъде държан жив за дълго. Ако Кларемон успееше да го открие и да го спаси, гневът му определено щеше да е страховит. Аз не приемам нареждания от Рикар. Не, природата ще довърши започнатото от мен. Той е още жив единствено благодарение на скромните ми целителни познания. Изтръгнах му ръцете, след което го разпитвах два последователни дни. Нима мислите, че ще живее още дълго? Не, Поздрат ще хвърля тялото му в адморието и ще се праждосвам от тази страна. Адамат въздъхна и приглади сакото си. Ето, че отново се озоваваше в начална позиция, без никакви съюзници. Съдържателя бе преустановил контактите си с него. Рикар беше заед да се занимава с последиците от залавянето на Ветас, а Бо напускаше Адро. Инспекторът отново се оказваше сам. В такъв случай не ни остава друго, освен да се сбогуваме. Рече Адамат. Бо свали дясната си ръкавица и протегна ръка. Благодаря ви. Не, отвърна Адамат и стисна ръката му. Сърцето му трепна, привилегированите не се ръкуваха. Никога. Аз ви благодаря. Бо пое обратно към подземието. Адамат остана загледан в него, като се надяваше, че магиосникът ще размисли и ще остане. И може би дори ще му помогне в спасяването на Йосип но след секунди бой изчезна надолу по стълбите. Адамат излезе на улицата. Това щеше да е трудно. Може би, само може би, в Адопещ все пак му бе останал един приятел. Адамат спря на прага на дома си и погледна през прозореца. Завесите бяха спуснати, но през пролуките успя да види как близнаците си играят на килима във всекидневната. Единият стискаше дървена лодка. Другият я искаше и изблъска брат си, опитвайки се да я докопа, Адамат не можа да сдържи усмивката си. Децата му бяха изтърпели толкова много, но въпреки това продължаваха да си играят и да се боричкат по нормалния за децата начин. Той очакваше, че преживяното ще е оставило някакъв отпечатък. От съседната стая долетя викът на Фейниш, най-голямата от дъщерите му. Миг по-късно самата тя се появи, разтърва двамата съперници и строго ги смъмри. Адамат отвори вратата и пристъпи вътре. Не мина много време и всички деца се скупчиха около него, нетърпеливи да получат прегръдка или целувка. Той коленичи и ги остави да се умилкват около него. Остави се и на облегчението, че най-после отново са у дома. Никога не бе си помислял, че ще дойде момент, в който ще се радва на виковете и ръчкането след дълъг ден на крак, но най-сетне си беше върнал семейството. Усмивката изчезна от лицето му, когато забеляза отсъствието на Фая. «Къде е майка ви?» Обърна се той към Фейниш, докато нежно отделяше Астрид от крака си. «Горе в леглото е, татко! Днес слизала ли е?» Фейниш погледна към мълчуганите и поклати глава. Тя беше достатъчно голяма, за да съзнава, че майка й е преживяла много и да забележи, че поведението й е необичайно. И също така беше достатъчно умна да не тревожи братята и сестрите си. Адамат я отведе в страни. Яла ли е нещо? Не. Какво вечеряхте? Супа. Все още е на огъня. Откъде се взе тази супа? Помощничката на Рикария донесе. Ще стигне за всички за три дни. Фел. Да, същата. Адамат стисна и умруци. Жената заради която едва не бе изгубил съпругата си, защото бе позволила на Ветас да избяга. Той никога нямаше да забрави това. Инспекторът предпочете да не подклажда гнева си, сега не беше време за неприязан. Донеси ми една чиния е супа. Той остави бастуна си до входната врата и окачи шапката си. Подир това, взе супата от дъщеря си и се качи на горния етаж. В спалнята им завари Фая да лежи с гръб към вратата, придърпала завивките плътно около раменете си, въпреки че беше лято и къщата беше доста топла. Фая, нежно я повика той, отговор не последва. Адамат заобиколи леглото и внимателно приседна на ръба. Раменете на съпругата му се повдигаха и спускаха равномерно. Очите й бяха затворени, но благодарение на годините, прекарани заедно, Адамат знаеше, че тя не спи. Мила, продължи той, трябва да хапнеш нещо. Отново нямаше отговор. Изправи се. Трябва да се храниш. Не си си свалил бутушите. Гласът извучеше ти тих и боязлив. Нищо общо с мъмръщата рязкост, на която беше свикнал и това го разтревожи. Съжалявам. Ще почистя. Но ти хъпни. Не съм гладна. Цял ден нищо не си яла. Ядох. Говорих с Фейниш. Фая разбра, че той знае, че го лъже. О! Трябва да поддържаш силите си, продължи Адамат. Защо? Фая се уви още по-плътно. Заради децата. Заради мен. Заради самата себе си. Тя не отговори. По лицето й се стичаха сълзи, очите й бяха здраво стиснати. Адамат нежно положи длан върху ръката й. Нима не осъзнаваше, че вече е в безопасност? Не виждаше ли, че децата имат нужда от нея сега повече от всякога? Че той се нуждае от нея? Отбих се да ти кажа, че отивам да търся Йосип, каза Адамат. Тя отвори очи. Значи знаеш къде е? Имам следа. Каква? Адамат отново я е потупа по ръката и се изправи. Нищо, за което да се тревожиш, но ще се върна много късно вечерта. От вратата на долния етаж долетя почукване и Фая се раздвижи от ревисто в леглото, с див поглед в широко отворените й очи. Това е Сусмит, каза Адамат в опит да я успокои. Той ще дойде с мен. Каква е тази следа? Къде е синът ми? Настоя Фая. Няма от какво да. Тя впи пръсти в ръката му. Кажи ми! Адамат приседна обратно върху леглото. Никак не му се искаше да я тревожи. Но явно нямаше друг избор. Ветъс го продал на кезиански търговци на Роби. Изглежда, Йосип има барутен талант. Възнамерявам да се срещна с тях и да опитам да го откупя. Не, отсече Фая. Волевият и глас изненада Адамат. Нищо подобно няма да правиш. Вече се изложи на достатъчно опасности. Няма да стоя тук и да чакам вести за смъртта ти. Разправил съм се с много по-опасни хора от търговците на роби, каза инспекторът. Много добре ми е познат типът хора, с които Вета сключваше сделки. Фая изплю последните думи. В погледа й се четеше паника. Адамат виждаше как желанието й да си върне сина се бори с нуждата да защити съпруга си и останалите си деца. Трябва да освободя Йосип. Няма да го оставя на кезианците. Фая стисна ръката му още по-силно. Пази се! Адамат кимна и нежно освободи ръката си от хватката й. По лицето й се стичаха сълзи, когато той напусна стаята и се отправи надолу по стълбите. В предверието, със здраво закопчано палто, стоеше с усмит и усмихнато наблюдаваше как децата си играят. Боксьорът кимна на Адамат. Готов ли си? Да. Адамат хвърли един последен поглед нагоре към спалнята и взе бастуна си. Фейниш, след около половин час, иди да нагледаш майка си. Добре, татко, добро момиче, да вървим, Сусмит, глава 28. Наред ли е всичко? Попита го Сусмит, когато двамата седнаха в копето на една наемна кола. Вечерта беше топла и ветровита. Утре сигурно щеше да има буря. Напълно, отвърна Адамат. Сусмит, изглежда, не му повярва, Повдигнал вежда. Всичко е наред, натърти инспекторът. Сусмит кимна на себе си и се намести удобно върху седалката. Адамат се извърна към прозореца и се загледа в минувачите, отправили се по вечерните си задачи. На гълъж някакво хлапе се опитваше да продаде последните си вестници. Двама възрастни съпрузи бяха излезли да се разходят преди да се е стъмнило. Интересно дали тези хора осъзнаваха случващото се в града им. Хаосът. Войната. Адамат се зачуди дали изобщо ги интересуваше. Вече се свечеряваше, когато двамата слязоха на две пресечки от устатата мома, така се наричаше пристанищната кръчма, която им трябваше. Избледнялата табела се поклащаше на вятъра. Адамат намери името за глупаво. Адморието не беше соленоводно. Той провери за последно пистолетите си. Сусмит стори същото. Боксьорът стоеше намръщен, без да поглежда към инспектора. Извинявай, каза Адамат, когато приключи с подготовката. Сусмит се извърна към него. А, не исках да ти се тросвам, каза инспекторът. Ти си добър човек. И добър приятел, що ме придружаваш в това ми начинание. Може да стане много опасно. Сусмит и Сумтя. Все още възнамеряваш да ми платиш, нали? Да, боксьорът кимна с вида на човек, когато са принудили да обсъжда очевидни неща. Но вече не се мръщеше. Двамата се отправиха към кръчмата. Адамат се вслушваше в звучното потропване на бастуна си по кълдарама, а после и по дъските, след като стъпиха на дървената платформа. Пивницата се намираше върху самия кей, недобро местонахождение. Имаше само една врата – макар че контрабандистите несъмнено разполагаха с някоя скрита под кея лодка за бързо бягство. Определено не беше най-подходящото място да се опълчиш на търговци на роби. Адамат бутна вратата и бе посрещнат от мълчание. В мрачното помещение седяха неколци на моряци. Никой от тях нямаше грубиянски вид. Повечето бяха млади мъже в разцвета на силите си, облечени в бели памучни ризи, разкопчани на гърдите и дълги до коленете панталони. Всички се взираха в Адамат, сякаш имаха насреща си риба с три очи, толкова за намерението му да остане незабелязан. Адамат пристъпи до бара, а Сусмит остана облегнат на рамката на вратата, оглеждайки моряците със свинските си очички. Инспекторът плъзна банкнота от 50 крана върху плота. Търся Доулс, каза той. Изражението на бармана не се промени. Аз съм Доус. Какво ще пиеш? Броданско уиски, ако имаш. Доус, който беше облечен като обикновен моряк и вероятно беше точно такъв, взе парите и ги прибра в джоба си. Пъхна ръка под плота, без да изпуска Адамат от поглед и извади гарафа с тъмна течност. Стовари върху бара с трясък, който накара инспектора да подскочи и в една малка, зацапана чаша. Времето не е подходящо за него, рече Доулс. До момента размяната на фразите протичаше точно според думите на ветас. С пресъхнала уста Адамат положи усилия да запази ръката си спокойна, докато поемаше чашката. За броданското уиски няма неподходящо време, отвърна той. Бяха му вадили сопи достатъчно често, за да разпознава признаците. Китката на Доулс се изви зад бара. Миг по-късно ръката му се изстреля нагоре, изтеглена назад и замахваща с лъскаво парче дърво, дълго колкото един лакът. Адамат извади пистолета с лявата си ръка, а с дясната хвана китката на бармана, за да възпре ягата му. Струва ми се, че е най-добре да се успокоим, каза инспекторът, насочил оръжието си право в лицето на бармана. Доус дори не трепна. Да, най-добре. Адамат пребледня. Почувства студеното дуло на пистолет, опряно в тила му, което накара косъмчетата по врата му да настръхнат. Хвърли го, каза Доулс. Адамът раздвижи език в пресъхналата си уста. Сърцето му биеше оглушително. Ако аз умра, умираш и ти, каза той. Поемам риска, с безразличие отвърна Доулс. Дулото се притисна още по-силно към тила му. Инспекторът бавно отпусна ръка и остави пистолета си върху плота. Доулс взе оръжието и го изпразни. Убийте ги и хвърлете телата в дълбокото. Нечи и груби ръце сграбчиха Адамат над лактите. Те го обърнаха и той успя да види, че Сусмит е подложен на сходна процедура. Трима от моряците го държаха, допрели ножове до шията му. Двамата, вкопчени в Адамат, принудиха инспектора да застане на колене. Не тук раздразнено каза Доус. Не ще кървави петна по дъските ми. Направете го долу. Търся едно момче, каза Адамат, докато моряците го блъскаха към един от тъглите на помещението. Доус не отговори. Отвели сте го в кес, продължи инспекторът. Килимат на пода беше отместен и отдолу се откри скрит капак. Сусмит започна да се мята яростно и един от моряците, които държаха Адамат, се присъедини към останалите трима, за да завлекат боксьора до ъгъла. Вета се мъртъв, извика Адамат. Морякът престана да го бута към капака. Адамат се отскубна от него и се обърна към Доулс, който бе повдигнал ръка. Мъртъв? Наистина ли? Да, потвърди инспекторът. Заловихме него и хората му. Вета се мъртъв. Доулс въздъхна. Мамка му, пак ще трябва да се местим. Той кимна рязко с глава и Адамат отново се озова в ръцете на моряка. Инспекторът понечи да се съпротивлява, ала мъжът беше далеч по-силен от него. Бастунът му бе останал край бара, шапката му беше съборена. Той сграбчи в шепа косата на моряка и се забори. Долу пристъпи и зад бара, като безстрастно наблюдаваше схватката. Пак може и тука да ги очистите, обяви той. Все ми е тая. Само, че тогава ще ми се наложи да чистия. Дол се замисли за момент. Е, така и така ще се местим. Предполагам, че няма значение. Става дума за сина ми, каза Адамат. Моля те, просто искам да си го върна. Ти нямаш ли деца? Не, отвърна Доулс и се облегна на плота. Изглежда се забавляваше да наблюдава борбата между Сусмит и моряците. Ами, баща! Все си имал баща. Моля те, имах, потвърди барманът. Голям негодник и още по-голяма пияница. Ако не беше паднал от кея и не се беше удавил, сам щях да го убия. Адамат направи крачка назад и кракът му неочаквано пропадна в отворения капак. Той се вкопчи с една ръка в стълбата, водеща под кея, а с другата в пода. Върху пръстите му се стовари бутуш и инспекторът извика от болка. Ще платя, провикна се Адамат. Готов съм да откупя сина си обратно. Дол се изкиска. Нямаш толкова пари. Сто хиляди крана. В брой. Този път Дол сповдигна вежди. Гледай ти. Пуснете ги, момчета. Той пристъпи напред и изрита моряка, все още притискащ пръстите на Адамат. Казах да ги пуснете. Морякът се отдръпна от Адамат, а другите четирима престанаха да се борят с Сусмит. В мига, в който те отпуснаха ръце, боксьорът сграбчи един за лицето, повдигна го във въздуха и го запрати през прозореца. Чу се задавен вик, последван от плисък. «Престанете!» – изрева Доус. Сусмит застина, сбърчил устни, сграбчил ръката на друг от моряците, готов да я прекърши като клонка. Доулс хвърли бърз поглед през прозореца и се навъси към Сусмит. Бива си те, промърмори барманът. А на висок глас обяви: 300 хиляди. Толкова ще ти струва момчето. 300 хиляди? Приеми или откажи, рече Доулс. Решението е твое. Но ако откажеш, ще те убием тук и сега. Устните на Адамат се задвижиха безмълвно. Дори и с парите, дадени му от Бо, пак не разполагаше с 300 000 крана. Щеше да се наложи да вземе заем от Рикар. Ще имате парите. Доус не изглеждаше уверен, но въпреки това плюв ръката си и я протегна. Адамат прие подадената му десница и едва не изкръщя, когато Доус пое току-що премазаните му пръсти и ги стисна. Мъжът го изтегли от отвора на капака с една ръка. Беше по-силен, отколкото изглеждаше. Как се казва синът ти? Попита Доулс. Йосип, спомням си го, упорит хлапак. Лицето на Бармана посърна. По това време вече ще е в Норпойнт. Норпойнт беше единственото кезианско пристанище в Адморието. То се намираше далеч на юг. Сърцето на Дамат прескочи. Щом Йосип се намираше там, Доулс продължаваше да говори. Ще ми трябват около 6 дни, за да го доведа обратно ще се наложи да си послужа с известно парично поощрение. Кезианците не обичат да губят барутни магове, за които са мислели, че са им в кърпа вързани. Той разсъждаваше на глас, стона на партньор от делова среща, а не като човек, който само преди минути бе наредил да убият Адамат. Утре донеси 50 хиляди, каза Доулс. Тук, преди изгрев слънце, с останалите 250 бъди готов, преди да съм се върнал от Норпойнт. Къде ще се срещнем? В пламтящата сепия, отвърна барманът. Наблизо е. Знам я. Добре. Адамат внимателно опипа ранената си ръка, като се надяваше, че нито един от пръстите му не е счупен. Несъмнено щеше да е скована на сутринта. Как да съм сигурен, че мога да ви се доверя? Долу с разпери ръце на среща му. Не можеш, но искаш да видиш сина си отново, нали? Да? Е, това е единственият ти шанс. Адамат го огледа. Търговец на роби. В това призвание нямаше нищо достойно или заслужаващо доверие. Имаше честно лице, макар Адамат да бе открил, че тези лица почти винаги се оказваха измамни. След няколко часа ще донеса парите. До скоро виждане, значи, каза Дулс и махна към вратата посещението им бе приключило. Морякът, изхвърлен от сусмит през прозореца, изведнъж подаде глава през отворения капак в пода. Лицето му бе разкървавено от стъклото, дрехите и косата му бяха подгизнали, а едното му рамо бе засипано с тиня. «Ще те убия!» – изрева той към сусмит, докато се изкачваше през отвора. Долс подложи крак на мъжа, възпрял дивия му устрем към сусмит и притисна гърба му с бутуш махна за сбогом на Адамат и се обърна към подчинение си. Стой долу или ще позволя на великана да те разкъса. Вече отвън, Сусмит отправи подигравателна усмивка към пивницата. Можеше да мине и по-добре, рече Адамат. Но пък можеше да мине и много по-лошо. На смешливото изражение бавно напусна лицето на Сусмит. Да. Искаш ли после пак да дойда с теб? Да. Да, Струва ми се като добра идея. Следващия път няма да ме изненадат, каза Сусмит. За момент изглеждаше, сякаш възнамеряваше да се върне и да ги избие. Адамат гледа огромния си спътник. Боксьорът не беше пострадал в битката. Само ризата му бе разкъсана. Малцина можеха да се похвалят, че са изненадали Сусмит. Сигурен съм, каза инспекторът. Да вървим да вземем парите. Таниел седеше на стол в средата на щабната палатка с оковани ръце и крака. В радиус от 15 метра от нея нямаше и прашинка Барут. От всички предпазни мерки, които генералите бяха взели по край залавянето му, тази го безпокоеше най-много. Те бяха изключително предпазливи с него. Твърде предпазливи. Двама военни полицаи стояха от двете му страни. Други двама стояха зад него а още четирима пазеха в задната част на палатката. Всеки от тях стискаше палка и се взираше в него, сякаш беше някой опасен, дегенерирал тип. Вътрешността на палатката създаваше впечатление за строг аскетизъм. В нея имаше само десетина стола в задната част, повечето от които празни, и маса с пет места в предната, по едно за всеки от пълководците на Адранската армия. Таниел хвърли бегал поглед около себе си. Полковниците Доравир и Бъртър седяха точно зад него. Ленена превръзка пристягаше струшената челюст на Бъртър. За своя изненада, Таниел Зър на бригаден генерал Абракс, предвождаща крилете на Адом, да седи близо до входа. Какъв ли интерес имаше тя към това дело? В единия край на последната редица, седнал в инвалидния си стол, се намираше полковник Етан, който му кимна насърчително. Таниел си наложи да се усмихне с увереност, каквато не изпитваше. Никой друг не бе дошъл да го подкрепи, а може би не допускаха никой друг в палатката. Все пак ставаше дума за военен съд. Платнището прошумоле и генералите започнаха да влизат. Всички присъстващи се изправиха. Военните полицаи грубо сграбчиха Таниел под мишниците и го дръпнаха нагоре. Заради оковите около глезените си, барутният мак едва не падна. Кет и Хиланска бяха единствените, които Таниел разпозна. Не трябваше ли да познава повечето от висшите офицери? Или Кет се беше погрижила да предреши резултата, като подбере нови генерали за трибунала. Таниел понечи да улови погледа на Хиланска, ала едноръкият генерал упорито се взираше в пода и се въсеше. Това не вещаеше нищо добро. Петимата седнаха и на Таниел бе позволено да се върне обратно на стола си. Генерал Кет се настани на централното място, като усилено подръпваше останките от ухото си. Тя огледа вътрешността на палатката и задържа погледа си върху Танил. Поклати леко глава, с жеста на надзирател, отказващ помилване. Заседанието е открито, заговори Кет. Председател ще бъда аз. Както е известно на всички ви, намираме се във война. При подобни обстоятелства адранските военни закони позволяват установяването на военно-полеви съд без консултации с прокурор или защитници. В рамките на изминалата седмица тайно и срочно бе проведено разследване. Настоящото заседание има за цел да определи вината и присъдата съгласно го разпоменатите закони. Таниел отново чу отместването на платнището, за момент глъчката на лагера стана по-гръмка, преди отново да затихне. При видяното, по лицето на Кет премина свъсване. Таниел се изкушаваше да се обърне, но Кет все още не беше приключила. За последните седем дни изгубихме 8 мили територия и повече от 3000 бойци, пряко следствие от хаоса, който капитан Таниел предизвика с твърденията си, че фелдмаршал Тамас е още жив, а адранският генерален штаб си сътрудничи с противника. Капитан Таниел е обвинен в насаждане на неподчинение и хаос сред редиците. Това е равносилно на измяна. Как пледира обвиняемият? Невинен, каза Таниел, отговаряйки с изискваната от ролята му лаконичност. Това беше стандартна процедура. Поне така му бе казал полковник Етан, който бе учил военно право в университета. Въпреки това, барутният мак не можеше да се отърси от усещането, че всичко ще се обърне срещу него. Генерал Кет продължи да изрежда обвинения, сред които неподчинение и нападение на висш офицер. Таниел се обяви за невинен по всяко едно от тях. Някъде зад него изтракаха прибори и генерал Кет се наваси. Този път Таниел се обърна и видя как Михали раздава чиниики на публиката и дори на военните полицаи. Той пристъпи до масата на съдиите, натрупал няколко чинии върху ръката си и започна да ги поставя върху плота. Охрана, изведете този човек, разпореди се генерал Кет. Това са просто закуски. Смъмрие Михали и поднесе чиния на Таниел. Винен сладкиш, поръсен с шоколадови стърготини и щипка пипер. След заседанието ще има топло кафе. Обърна с гръб към генералите, готвачът смигна на Таниел. Никой от войниците не бе реагирал на думите на Кет. Бяха прекалено заети да ядат. Таниел не намираше сили да се усмихне. Той взе едно от предложените му парчета сладкиш, при което оковите му издранчаха и отхапа. Абсолютно съвършенство. Когато всички приключиха, Михали събра чиниите и отново се оттегли в края на палатката. Кет дори не беше помирисала своята порция. Разследването е приключено. Събраните от него доказателства бяха представени пред съдиите, всеки от които е взел самостоятелно своето решение. Каква е присъдата на съда по обвинението в измяна? Виновен! Невинен! каза генерал Хиланска. Кет се взря право в очите на Таниел. Виновен! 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 Стомахът на Таниел сякаш беше пълен с улово. Кет продължаваше да говори. Мнозинството намира обвиняемия за виновен в измяна. Военният съд взе решение. Законът определя измяната да се наказва с разстрел. Това няма да проработи срещу Барутен мак, услужливо се обади Михали някъде от отзад. Тишина в залата. Кет стовари седийското си чукче върху масата. Нямам ли право да говоря от свое име? Остро попита Таниел. Да се изкажа по тези идиотски обвинения. Кет го изгледа презрително. Съдът разполага със сведения, че сте били информиран от полковник Етан относно процедурата на военно-полевия съд. Така ли е? Да. В такъв случай трябва да ви е известно, че думата не ви се полага. При следващата проява на подобно неуважение от ваша страна ще заповядам да ви изведат. Таниел прехапа език. Да го отстранят от собствения му съд. Ама че идиотщина тъй като осъденият е барутен мак, той ще бъде екзекутиран чрез обесване. Продължи Кет. Генерал Хиланска се приведе към нея и прошепна нещо в ухото й. Тя кимна бавно и си поедъх, като че да се овладе. Би било проява на небрежност да пристъпвам директно към закриване на заседанието, макар събраните доказателства недвусмислено да посочват изхода от делото. Съдът се оттегля, за да обсъди присъдата на виновния. Един час почивка. Генералите се изправиха. Разрешавате ли да се обърна към съда? Генерал Кет се спря пред платнището и се обърна на въсено по посока на гласа, долетял зад гърба на Таниел. Това е военен съд. Нямам представа коя сте, госпожице, но цивилни не се допускат на заседанието. Няма да отнеме много от времето ви. Казвам се Фел, подсекретар на работническия профсъюз и личен помощник на Рикар Тамблар. Тук съм, за да говоря от името на господин Тамблар. Таниел се извърна на стола си. Фел стоеше до сами плътнището. Носеше жълто кафеникаво сако, изрядни риза и панталони и небрежно бе пъхнала ръце в джоба на жилетката си. Това е абсолютно недопустимо, каза Кет. Охрана, отстранете тази жена. Този път войниците не се поколебаха да се отзуват. Генерал Кет, високо каза Фел. Човекът, когато вие с такова нетърпение искате да осъдите на смърт заради неговия патриотизъм, е кандидат за поста на адранския заместник премьер. Политиката няма място в адранската армия, каза Кет. Ала военните полицаи бяха спрели, колебащи се дали да изведат Фел, след като генерал Кет разговаряше с нея. Капитан Таниел, двустрелният герой на два континента, рече Фел. Вие може да отбягвате политиката, но не и последиците, които екзекуцията на младия капитан би имала върху общественото мнение за тази война и конкретно за вашето ръководство. Общественото мнение не ме интересува. Напуснете. Генерал Кет, подчертано каза Фел, ако Таниел двустрелни бъде екзекутиран, фабриките ще затворят врати в знак на протест а това означава, че фронтовата линия вече няма да бъде снабдявана с нови бутуши, униформи, копчета, турби, ризи и фуражки. Болевардът на оръжейниците ще спре да произвежда пушки и мускети, а пресата ще се погрижи всички, до последния човек в Адопещ, да узнаят, че Таниел Двустрелни, герой на цял Адро, син на смятания за мъртъв, но несъмнено велик фелдмаршал Тамас, е бил екзекутиран възоснова на скълъпани обвинения. Заплашвате ли ме, госпожице? Фел, фел. Кет заобиколи масата и се приближи до другата жена, като направи знак на военните полицаи. Наистина ли заплашвате победата на дранското оръжие? Фел смаяно допря пръсти над градта си. Аз, да ви заплашвам, велики Крезимир, генерале, и през ум не би ми минало да ви заплашвам. Та нали с очите си виждам лицето на Таниел, очукано като паржола от вашите полицаи? В никакъв случай не бих искала да подредят и мен така. Не, просто ви изреждам последиците, до които би довело решението на този съд. Вашият господар контролира профсъюзите. Следователно, вие ме заплашвате. Не! Фел повдигна пръст с жеста на получаващ родител. Моят господар оглавява техните ръководители всеки от отделните съюзи е свободен да излезе в стачка. Господин Тамблар е бесилен да ги спре, ако те вземат такова решение. Наистина ли искате цялата дранска индустрия да спре? Кет доближи лицето си до нейното. За своя чест, подсекретар Фел дори не трепна. Заседанието ще бъде възобновено след един час. Генерал Кет рязко отметна платнището и бясно закрачи навън, следвана от останалите генерали. Фел придърпа един от столовете до средата на палатката. Тя махна с ръка към войниците, обградили Таниел и те колебливо отстъпиха крачка назад. Фел постави стола до неговия и приседна. За момент Таниел я огледа преценяващо. Беше изрядно облечена, приличаше повече на делова дама, отколкото на подсекретар или личен асистент. В очите й обаче личеше умора, а върху бузата й имаше неодавнашен белек, покрит със слой пудра за лице. Фел пъхна ръка в джоба си и извади кесийка от кафява хартия. Кашу! Таниел не знаеше какво да мисли. Тя и нейният господар, може би току-що бяха спасили живота му. Ала човек като Рикар никога не вършеше нещо безвъзмезно. Ако оцелеете, ще бъдете голям длъжник на Рикар, тихо каза Фел. Ето, това беше. Не съм го молил за помощта му. Така е, но въпреки това той ви я предоставя. Вие сте достоен човек, Таниел, не е ли така? Повдигаше му се само от мисълта да дължи нещо на Рикар Тамблар. Какво иска в замяна? Три години, отвърна Фел. В политиката. От вас ще се очаква да посещавате официални вечери и да правите изявления. Ще ви бъде изготвен график, разбира се. Извън публичното пространство ще бъдете свободен да правите каквото си искате да спите с когото си поискате, да пушите мала до насита. Подобен живот не е никак взискателен. Тя свира мене. Но ако Рикар почине или бъде убит, ще трябва да заемете неговия пост и да оглавите Адро. Не искам подобен пост. Фел се усмихна с стиснати устни. В такъв случай сте по-подходящ за него от Рикар. Дали самият Тамблар би казал подобно нещо, или Фел току-що бе отправила хаплива забележка към господаря си. Мислех, че оръжейниците все още не са се организирали в съюз. Таниел погледна много значително към входа на палатката, откъдето бяха излезли генералите. Те няма как да знаят това. Рикар действително ли възнамерява да реализира тези заплахи? Бих предпочела да не узнавам. Блъв, значи. Таниел трябваше да му го признае, Изискваше се смелост да блафираш висшите офицери на Адранската армия. Рикар някога опитвал ли се да изнудва Тамас? Небеса! Не! Тамас щеше да го окачи като кукла на конци. Радвам се да чуя, че си има граници. Едночасовата почивка се проточи в два часа, сетне в три. Михали поднесе обещаното кафе и по още една порция сладкиш. Таниел започваше да се чуди къде, по дяволите се бяха дянали генералите. Защо се бавеха толкова? Отсъствието им е добър знак, да знаете, каза Фел между два залака. Полковник Етан, преместил инвалидния си стол до тях, се съгласи. За издаването на смъртна присъда са им необходими 4 от пете гласа. Ако се бяха върнали в уреченото време или дори по-рано, нещата нямаше да изглеждат добре за теб. Закъснението показва, че продължават да спорят, което значи, че не само Хиланска се опитва да ти спаси кожата. Платнището бе отметнато и генералите се завърнаха в помещението. Фел и Етан се върнаха в задните редици, а генералите заеха местата си. Кет изучава Таниел няколко секунди, преди да заговори. В погледа и вече нямаше гняв. Заменеше го непоколебима решителност. Съдът, заговори тя, намира обвиняемия за виновен в измяна взехме решение да оттеглим останалите обвинения и да пристъпим към незабавното изпълнение на присъдата. От този момент капитан Таниел престава да се числи към редиците на дранската армия и бива освободен без каквито и да било почести. Тъй като делото бе разгледано при затворени врати, решението на съда няма да бъде оповестявано, колкото и да ми се иска да обявя на всеослушание, че Таниел вече не е един от нас. Той разполага с 12 часа, Считани от този момент да събере вещите си и да напусне лагера без много шум. Не спазването на тези условия ще бъде санкционирано незабавно. Заседанието е закрито. Като в просъница, Таниел чу как Дуравир протестира, че присъдата била прекалено лека. Етан шумно негодуваше, че присъдата е неоправдано строга. Военните полицаи снеха оковите му и съблякоха куртката му. Таниел не понечи да оспорва присъдата. Нямаше как да я оспори. В ступора си дори не забеляза излизането на генералите. Как можеха да постъпят така с него? След всичко, което бе сторил за тях. След всичко, което бе отдал. Таниел, той вдигна очи. Пред него седеше Етан. Недалеч от полковника изчакваше санитар, който да му помогне с количката. Таниел, знаеш, че не вярвам на нито една от тези глупости за измяната самите те не вярват. Иначе щяха да те екзекутират, независимо от заплахите на тамблар. Те просто искаха да те отстранят от пътя си. Ако мога да ти помогна с нещо, само кажи. Ако имаш нужда от място, където да си отпочинеш, имам една къща в Северен Ампшир. Вземи и момичето, ако искаш. Капоел. Таниел въздъхна треперливо. Какво щеше да прави с Капоел? да я изпрати обратно в Атраста. Дали тя изобщо щеше да го послуша и да си иде? Благодаря, каза барутният мак. Измина известно време, преди да осъзнае, че е останал сам в палатката. Дори я нямаше. При мисълта за нея той се сети да я попита за бележката, която бе изпратил до Рикар, онази за липсващия барут. Таниел успя да се надигне от стола краката му трепереха и той се зачуди къде в лагера можеше да намери мала. Не, не мала, трябваше му барут. И без това с него можеше да се здобие много по-лесно. Трябваше да събере багажа си. Какъв ли багаж имаше изобщо? Скицника и въглените. Дори пушката не беше негова, а на войската, макар че може би щеше да успее да се измъкне с нея. Можеше да продаде копчетата на куртката си. Таниел изруга. Военните полицаи му я бяха взели. Той изруга отново, когато осъзна, че палатката не е съвсем празна. Михали седеше най-отзад и отпиваше кафе. Уловил погледа на Таниел, готвачът леко повдигна вежди. Какво ли бе усещането да удариш Бог? Видя ли какво стана, негоднико? каза Таниел. Извини се на дуравир. Нали така ми каза? Спаси войната. Как случилото се ще спаси каквото и да било? По дяволите. Как, като съм лишен от всичко, което познавам, бъдещето се променя непрекъснато? Отвърна Михали. Кафе. Върви да се проданиш. Таниел напусна штабната палатка и се отправи към квартирата си. Няма и десетина крачки, по-надолу към него се присъедини бригаден генерал Абракс. Трябваха му само няколко секунди да осъзнае защо беше там. Обичайна практика при крилетели е да кръжат около военния съд, за да привличат нови наемници. Генерал Абракс беше сериозна жена в 40-те, с къса руса коса и безупречна червено-бяла униформа. Аски сте самонадеян, двустрелни. Виждам защо Кет искаше да се отърве от вас. Какво ви кара да си мислите, че съм дошла да ви привлека? Нищо. Простете, госпожо. Таниел си напомни, че не е в позицията да обижда командира на най-елитната наемническа армия в света. За това съм дошла, разбира се, продължи Абракс. Да ви привлека, имам предвид. Бих желала да ви предложа място в крилете на Адом. Таниел нямаше високо мнение за наемниците. В най-добрия случай прибираха парите ти и полагаха неистови усилия да избегнат същинската битка. Въпреки това, трябваше да признае, макар и неохотно, че крилете притежаваха заслужена репутация на бойци, които се сражават с решителността на редовната пехота. Беше го видял с очите си през настоящата война. Таниел спря и се обърна към нея. Генералният щаб ще побесне. Мен какво ме е грижа? каза Абракс. Аз отговарям единствено пред Леди Винцеслав и Тамас, а не пред генералния щаб. Пък и току-що станах свидетелка, как изпратиха на военен съд най-добрия си войник. Нямам особена вяра в способностите им да направят каквото и да е правилно. Може и да сте хвали пръцко без капка чинопочитание, но в битка струвате колкото 50 мъже. И аз имам намерение да ви видя в армията си. Не знам дали да съм поласкан или обиден, каза Таниел. Абракс се подсмихна. Заставам зад всяка своя дума. Рикар Тамблар изглежда, мисли, че ме е купил. Ако смятате, че му дължите нещо, свира не Абракс. Свободен сте да изплатите дълга си. Но след края на войната. Подозирам, че бихте предпочели да сте на фронта, отколкото да се опитвате да победите змиите в политиката в Адопещ. Тук поне ви е позволено да застреляте враговете си. Таниел огледа лагера. Разкален, безреден, огласен от стенанията на ранените в полевите лазарети и екота на глуха стрелба от към фронта. И все пак не можеше да си представи да замени всичко това за някакво бюро или подиум в Адопещ. Какво предлагате? Попита барутният мак. Майорски чин на пълна заплата и всички привилегии. Ще ви поставя извън военната иерархия и ще отговаряте директно пред мен. Единственото ви възложение ще бъде да убивате привилегировани и пазители. Не бих искала да усложнявам нещата повече от това. А останалите наемнически офицери ще се съгласят ли на подобно нещо? Те останаха във възторг от идеята, отвърна Абракс и се приведе към него. Неодавна Тамаз задигна един от най-добрите ни хора. Стори го открито, разбира се, но подобно нещо не се забравя просто така. Моите колеги смятат привличането ви за отмъщение. Таниел се вгледа в нея изглеждаше искрена. Пък и Тамас никога не беше казвал лоша дума за крилете. Да не говорим, че воюването сред наемническа рота определено беше за предпочитане пред това да пропусна остатъка от войната. Кого ви отмъкна Тамас? Млад офицер на име Себастениен. Името му звучеше познато, но Таниел не успя да го свърже с нечие лице. За колко време желаете да остана на служба в крилете? До края на войната. В края на дадено поръчение разпускаме войниците си. Тогава ще получите паричното си възнаграждение, както и възможността да се присъедините отново за следващата ни задача. А Капоел? Абръкс се намръщи. Вашата дивачка. Да. Доведете и нея, ако искате. Не ме интересува с кого спите. Може да си придавам такъв вид, но не съм толкова скована. Аз не спя с нея. Тя ми помага да подбирам мишените си. Абракс се замисли над думите му. За нея мога да ви гарантирам единствено редническа заплата. О, ам! Таниел едва не направи крачка назад. На никого в Адранската армия не беше минавало през ума да плаща на Капоел. Звучи справедливо. Споразумяхме ли се? Така мисля. Явете се в лагера ни до два часа, каза Абракс. Ще ви намерим временна квартира за през нощта, а на сутринта ще ви екипираме. Утре по пладне искам да сте започнали да убивате кезианци. Игра на думи с името на кръчмата, което на английски език е да солти и мейден. Думата солти, освен солен, отнасящ се до живота в солена вода, означава и хаплив, устат, пиперлия. Барет, глава 29. Тамас се измъкна от спалния си чувал. Поспря, за да си поеме дълбок дъх. Остарявам, промърмори той. Всяка сутрин крайниците го боляха малко по-силно от предишната, особено кръкът. Всеки ден му трябваха по още няколко секунди, за да се изправи. А към това се прибавяше и спането на твърда земя. Вече пета седмица без прекъсване. Пет седмици. Не беше за вярване, че само толкова време бе изминало от изправенето му срещу кезианската велика армия и плановете му да нападне врага изненадващо, за да го притисне между себе си и портите на Бутфил. Сега, като погледнеше назад, замисълът му се струваше адски глупав да очаква, че ще успее да разгроми цялата велика армия само с две бригади. Арогантността му беше виновна. Ако беше останал на крепостните стени, заедно с хиланска и останалите офицери, щяха да успеят да отблъснат онези пазители и да пратят кезианската армия обратно в ямата, от която бе изпълзяла. Тамас се изправи на крака. Облече ризата си, отдавна пожълтяла и покрита с кръв, негова и на врага, сетне посегна към панталона и бутушите. Олем беше излъскал бутушите му през нощта, както правеше винаги. Телохранителят разбираше, че един фелдмаршал трябва да държи на престижа си. Тамас приключи, като облече куртката си и пристъпи сред утринната прохлада, пъхнал дворъбата си шапка под мишница. Отвън се натъкна на Гаврил, който се взираше в него от седлото си. По някакъв начин той успяваше да запази униформената си жилетка на началник на планинската стража, непокътната. Панталоните му бяха разкъсани и изцапани, ръцете и раменете тъмнееха от барутни обгарения и различни подълбочина рани но захабеният плат на жилетката бе засегнат единствено от времето и многобройните изпирания. Гаврил бе оседлал коня на Тамас и му подаде юздите. «Няма да ходя на някакъв проклет и излет с тебе», каза Тамас. «Тогава защо си се облякал?» Попита Гаврил и се огледа. Лагерът още спеше. През последните няколко дни Тамас щадеше хората си, като ги оставяше да спят до 8 сутринта. Бяха си заслужили почивката пък и по край разгромяването на кезианската кавалерия, чието оцелели бяха дали клетва да се оттеглят и намиращата се на седмица път пехота, Тамас можеше да си позволи известно време за отдих. «Днес армията потегля», каза Тамас. «Ще ги настигнем». Упорит негодник. Защо му беше притрябвало на Гаврил всичко това? Защо изпитваше необходимост да влачи и Тамас подире си? Мъртвите трябваше да бъдат оставени да почиват в гроба, Необезпокоявани. Те не се интересуваха от сантименталностите на живите. Тамас би предпочел да повдигне шапка на запад и мълчаливо да сведе глава за няколко минути. Би било много по-практично. Качвай се на проклетия кон, рече Гаврил. Тамас се покатери върху седлото. Двамата мълчаливо се отправиха на запад, успоредно на една от множеството реки, съставящи крезимирови пръсти. Тамас не знаеше дали точно тази имаше име. Местните несъмнено я наричаха по някакъв начин, макар че в тази част на Кес нямаше много местни. Някога северните кезиански земи, изобилстващи от земеделски и скотоводни ферми, бяха гъсто населени. Редуващите се периоди на суша и наводнения от последните 10 години, създали толкова проблеми на Адро, бяха засегнали и Кес. Голяма част от кезианското население се бе насочило към източните градове да търси препитание. Тама си представяше тези градове по-претъпкани и мръсни и от Адопещ. Как ли протичаше животът в Адранската столица по време на войната? Планинският канал трябваше да е завършен до сега, което щеше да облегчи част от работата на бдящата на търговията Планинска стража. Заради войната с кес храната трябваше да пристига от нови и делив. Тамас и Гаврил оставиха зад себе си най-високите предпланински хълмове и се спуснаха към мястото, където реките постепенно започваха да се вливат една в друга. Не всички от пръстите се събираха в едно, не и наведнъж. До мястото, където това се случваше, имаше няколко дни път, а целта им не беше твърде далеч от равнините. Теренът стана каменист, огромни канари и внезапно зейващи клисури, които накараха Тамас да се зачуди – дали някога планините не са се простирали до тук и ако действително беше така, що за божество или природна сила ги бе сринала. Много отдавна този терен му бе послужил като отлично прикритие от пазителите на Ипил. Двамата конници прекосиха един каменист склон и се спуснаха в овраг, където две от реките се срещаха. Тамас потърка рамене, неочаквано вкученени въпреки топлината на лятното слънце. Тогава я видя. Грамада. Издигната на няма и 50 крачки от мястото, където двете реки се срещаха. Беше около метър висока и 2 метра широка купчина от шуплести камъни. Изминалите 13 години не бяха я променили много. Кървавите следи от пръстите на Тамас и Гаврил, дълбали каменистата пръст, бяха отмити. Огърлицата, ценно притежание на мъртвеца, оставена от Тамас върху най-горния камък, я нямаше ала грамадата си стоеше непокътната. Тамас слезе от коня си и привърза юздите за едно закърняло дърво. Приближи се до грамадата бавно. Замислено. Сега, след като вече беше тук, предишното му нежелание да дойде му се струваше глупаво. Той се извърна към Гаврил. Едрият мъж проявил такава настоятелност да доведе Тамас на това поклонение. Не се осмеляваше да се приближи. Тамас пое на дъх, той протегна ръка и докосна най-горния камък на грамадата. Каменир, каза той, и почувства облегчение от изричането на името. Хрущенето на стъпки показа, че Гаврил най-сетне се е присъединил към него. Съмнявам се, че някой друг, освен нас двамата, си спомня това име. В главата му тази мисъл представляваше просто размишление. Изречена на глас, звучеше безсърдечно и Тамас веднага се разкая. Гаврил бе последният представител на каманировия род. Роднините му в Кез бяха избити по нареждане на епил. Онези в Адро бяха далеч по-малобройни, а малцината живи отдавна се бяха отрекли от него. Тамас опита да си представи образа на каманир и установи, че не може. Приличаше на Гаврил, помисли си той. Не толкова едър. Много по-млад. Небрежно, непринудено държание и неподправена усмивка която очароваше повечето хора. Как успя? Гаврил стоеше край грамадата, свел глава. Какво? Как успя да продължиш? След случилото се, Тамас изненада долови обвинителни нотки в гласа му. Какъв избор имах? Какво очакваше да чуе от него Гаврил? Признание, че е преспал с половината от неумъжените дами в Адопещ, а също и с мнозина семейни. Или да изтъкне, че в периода непосредствено подир смъртта на Ерика бе убил повече хора в дуели, отколкото през цялата си гневна младост. «Видях тъгата ти», – рече Гаврил. Виждах как тя те разяжда след убийството на Ерика. След като Мануч отказа искането ти да идем на война. Когато ти дойде при мен и заяви, че искаш да убиеш и пил, аз знаех, че трябва да го сторим. Но! Но след като се провалихме, след като Каменир загина, ти се промени. Признаците на тъга, които виждах по-рано, изчезнаха. Ти се завърна сред обществото. Усмихваше се на онези глупаци, които намираха котията с отсечената глава на Ерика за нещо изключително острумно. Остройваше приеми и се разхождаше по улиците усмихнат. Какъв избор имах? Повтори Тамас. Гаврил стисна рамото му и го обърна към себе си, за да го погледне в очите. Ти изобщо не скърби за Каманир. Изобщо не те беше грижа, че по-малкият ми брат умря. Очите на Гаврил се насълзиха, лицето му пламна. Какво искаше да направя? С неочакван гняв попита Тамас. Нима Гаврил го бе винил за това през всички тези години. Нима смяташе, че каманир не означавал нищо за него. Да се пропия, както стори ти, Исках да покажеш малко благоприличие. Рязко повиши глас Гаврил. Да покажеш съжаление. Каквото и да е чувство към човека, който умря за теб. От толкова близо Гаврил се извисяваше над него, но Тамас не чувстваше страх. Само гняв и съжаление. Намерил кой да го каже. Процеди Тамас. Нима според теб да се отдавиш в бъчва светло пиво и израз на благоприличие. Той дори не видял стремилия се към него и умрук. Огромният песник просто изникна пред лицето му, а в следващия момент ушите на рухналия на колене тамаз запищяха. Замаян, той тръсна глава. От устата и носа му прокапа кръв, попила в прашната твърд. Не за първи път проливаше кръвта си на това място. Той се изправи на крака, като леко се поклащаше на колене. Гаврил се взираше гневно в него, предизвиквайки го да отвърне на удара и той го направи. Изненадата върху лицето му, когато и на Тамас го намери в стомаха, донесе на фелдмаршала моментно удовлетворение. Той продължи с нов удар, накарал Гаврил да се превие. Аз изгубих съпругата си, негоднико, процеди през зъби Тамас. Гаврил го сграбчи в мечешка прегръдка и го повдигна с рев. Тамас почувства жегването на страх, когато краката му се отделиха от земята. За човек с силата на Гаврил, той тежеше не повече от дете. Тамас стовари лакътя си върху гърба на Гаврил, с което изтръгна крясък от гиганта. Гаврил го вдигна високо, след което рязко го стовари на земята. Сблъсъкът изкара въздуха на Тамас, краката му изтръпнаха, а погледът му се замая. Той изхриптя и забира ка в коремните тластини на Гаврил. Двамата се въргаляха сред прахоляка сякаш часове не спираха да си разменят трогатни, удари, ритници. Без значение колко силно Тамас удреше Гаврил, нищо не можеше да го спре. Дори извън барутен транс фелдмаршалът се считаше за корав боец. Но Гаврил се отскубваше от захватите му. Поемаше ударите му. И се отплащаше със същото, ако не и из по-добро от полученото. Тамас се изправи на крака и изрита Гаврил. В отговор се оказа блъснат – при което в гърба му се забиха камъните на грамадата. Спри, каза Тамас. Гаврил повдигна очи. Синини покриваха лицето му, особено около едното око, а носът му бе разкървавен. Той зърна грамадата зад Тамас и отпусна песник. Накуцвайки, Тамас се отдалечи от надгробната купчина и приседна на едно паднало дърво. Опипа ребрата си. Май имаше едно пукнато. Чувстваше лицето си, както би се чувствал един изтупван в продължение на часки лим. Куртката му бе разкъсана от към гърба. Можеше да го усети само като раздвижеше рамене. Един от бутушите му лежеше от другата страна на грамадата, макар Тамас да не помнеше кога го е изгубил. «Искаш да знаеш какво стана с мен?» попита Тамас. Гаврил изсумтя. Той лежеше на земята срещу Тамас, разперил крака. В същата нощ, когато погребахме Каменир, взех решението да убия Мануч. Тама събрах рачка и я изплю в страни. Беше кървава. Реших да започна война. Не в името на правата на народа или злините на Мануч или подобните глупости, които говорех пред поддръжниците си. Подех война, за да отмъстя за брат си и съпругата си. Той бавно си поедъх и се загледа в събутия си крак. Чорапът се беше скъсал още преди седмица и палецът му надничеше през дупката. Не можех да организирам подобно нещо сред скръп. Трябваше да изпитам приятелите си. Да очаровам враговете си. Това беше първата стъпка, да ги убедя, че все още съм любимият галеник на Адро. Закрилникът на Мануч. Следващата фаза бе да взема главата на Мануч. След това, разбира се, войната, която Тамас повдигна пръст, бяха на косъм да не поведа. Земетресението и роялистите почти успяха да ме отклонят от плана ми. Сърцето ми се късаше, когато видях Адопещ в руини. Но тогава и Пил изпрати Никслус и ме върна на пътя към отмъщението. Той отпусна ръка. Краят ще настъпи, когато изтръгна сърцето на Ипил заради това, че ми отне семейството. Вятърът бе притихнал. Чуваше се единствено глухото шумене на двете сливащи се реки. Хубава реч, каза Гаврил. И аз така мисля. Дълго ли си е репетирал? По-голямата част с години, отвърна Тамас. Наложи се да импровизирам на места. Не ми беше хрумвало, че ще я изнасям пред теб. А пред кого тогава? Фелдмаршалът свира мене. Пред внуците ми. Пред човека, който ще ме екзекутира. Таниел единствен знае истинските причини, поради които планирах всичко, звукът на конско изцвилване на Тамас да повдигне глава. На върха на склона, на около стотина крачки, бяха изникнали два маездачи. Тамас присви очи срещу обедното слънце, докато пръстите му опипваха за оръжието. Пистолетът беше изпаднал от кобура си по време на битката и лежеше на десетина крачки вляво от него. Ездачите започнаха да се спускат по склона. Ослепителният блясък на слънцето намаля и Тамас можа да различи две познати лица – Олем и Беон Ди Пил. «Имаме си компания», – рече той. Гаврил изви врат и погледна към Сипея. «Това Беон и Олем ли са?» «Да». Бих могъл да му счупя врата. Да го погреба до каманир. Каква поетична справедливост би имало в това? Аз. Ние не връждуваме с Беон, а с баща му. Чувал съм, че Беон е любимият му син. И пил сменя е любимия си син на всеки 6 месеца. Беон току-що изгуби мащабно сражение. Ако го убием сега, и пил ще каже, че синът му си го е заслужил. Не е от грижовните бащи. Не е. Олем и Беон спряха на двадесет на крачки от тях. Олем погледна към отхвърчалия масов бутуш, сетне огледа врага. Изглежда е имало битка, рече той. Нападнаха ни от засада. Изхвърлихме телата в реката, каза Тамас. Разбира се, каза Олем. Не звучеше убеден. Мислех, че съм ти наредил да стоиш в лагера, каза Фелдмаршалът на Олем. Простете, сър, отвърна той. Генералът ме помоли да го придружа, за да не наруши дадената дума. И защо сте сметнали за необходимо да ме последвате? Обърна се Тамас към Беон. Беон се намръщи към грамадата. Чувал съм една история, обясни той. В нея се говори за Барутен Мак и двама братя с забележителна сила. Очите му трепнаха по посока на Гаврил. Тя е стара и се предава шепнешком из двора на баща ми, при все, че той е положил огромни усилия да я заглуши. Е, и? Кисело попита Гаврил. Беон продължи невъзмутимо. Тази история особено ме интригуваше като малък. В края една цяла рота от елитните бойци на баща ми изчезва край крезимирови пръсти. Някои от телата били намерени, други не. Винаги съм се чудил дали това наистина е бил краят на историята. Тамас и Гаврил се спогледаха. Тамас попита: И сте решили, че можете да го научите, като ни последвате тук? Беон отново гледаше към грамадата. Да, реших, че има вероятност. Виждам пред себе си барутен мак, овдовял по нареждане на баща ми, и един огромен мъж с голяма сила. Предполагам, че истинският завършик на историята е много по-тъжен от онези, които рисуваше детското ми въображение. Той почтително сведе глава към двамата и обърна коня си. Съжалявам, че ви обезпокоих. Така е, подвикна Гаврил подиремо. Беон спря и се извърна. Простете, краят на историята наистина е тъжен. Не, възрази Беон. Историята още не е приключила. Ала краят и действително ще бъде много тъжен. Глава 30. Пламтящата сепия беше рибарска кръчма. И тя, подобно на остатата мома, се намираше в единия край на Кей, разположена на няколко метра над водата ала тукашната клиентела бе много по-разнообразна. Имаше фабрични работници, кроячки, воденичари и дори оръжейни майстори. Кръчмата беше известна из целия град с ефтините си, изключително вкусни сладководни стриди. В единия край на помещението скрибуцаше цигулка, а дъските се тресяха под тропота на десетките крака в ритъма на моряшка мелодия. Барманката увери Дамат, че това е напълно нормално. Инспекторът отпиваше малки глътки от бирата си и отново огледа помещението. Той седеше с гръб към стената, подбрал място, от което да държи всички врати на кръчмата потоко. До момента нямаше и следа от Дулс или хората му. Нямаше следа от Адаматовия син. Наближаваше полунощ. Срещата с Дулс трябваше да се е състояла още вчера, а ала въпросният така и не беше се появил. Отказваш да се подава на отчаяние. Адамат бе дошъл отново и бе чакал цял ден, положил в скута си куфарче с 250 хиляди крана. Беше изморен и изнервен, а с всяка изминала минута ставаше и все по-гневен. Седналият до него с подави сподави прозявка. Пръстите му барабаняха в такт с цигулката, а очите му блуждаеха. Виждаше се, че е започнал да се разсейва. «Мамка им!» – изруга Адамат и се изправи на крака. Боксьорът се сепна и се огледа, Дирайки за плахата. Той няма да дойде, високо каза Адамат, надвиквайки музиката и тропота. Няма какво да правим тук. Сусмит го последва навън. За втори път тази седмица Адамат се оказваше посред нощ в пристанищния квартал, без да е постигнал нищо. Той срита някакъв кол и изруга, защото си удари пръста. Фиада си едва не хвърли куфарчето във водата. Ала Сусмит улови ръката му. Ще съжаляваш за това. Адамат сведе поглед към куфърчето. Това бяха всичките му пари, спестяванията му, парите, дадени му от Бо, плюс 50 хиляди, които Рикар му бе заел. Да, определено щеше да съжалява. Сега ще трябва да замина за Норпойнт, рече Адамат. Той вече пресмяташе мислено. Трябваше да наеме лодка, и то не каква да е пътническа лодка, а контрабандистка за да го вкара с Кришум във владение от кезианците град. След това трябваше да намери Йосип и да го освободи. Може би щеше да си има работа с привилегировани, макар че слуховете твърдяха, че Таниел двустрелни избил по-голямата част от кезианската кабала в сблъсъка на планината. След това Сусмит го разтърси за ръката. «Какво има?» – попита Адамат, раздразнен, че са прекъснали размисъла му. «Норпойнт», да не си се побъркал. Не, просто трябва да си върна сина. Сусмит въздъхна. Извади Лула от джоба си, захапа я и я е натъпка с тютюн. Ще трябва да се примириш, израмжа той. Той е мой син, каза Адамат. Как бих могъл да се примиря? Той се подпря на стълба, който бе изрител преди малко. Извън до сега ти е, меко каза Сусмит. Не може да няма начин. Адамат се съсредоточи в опит да подхване предишните си размисли. Толкова много неща му предстоеше да изпълни. Ти ще дойдеш ли с мен? Сусмит дръпна от лолата си, преди да отговори. Да, благодаря ти, каза Адамат, замаян от облегчение. В Норпойнт щеше да е опасно, но да навлезе сам в кезианска територия би било самоубийство. При едно условие. Какво е то? Дай си една нощ размисъл. Адамат се поколеба за момент. Трябваше да започне приготовленията още тази нощ. Да подготви провизии, да намери контрабандист. Но пък последното действително щеше да бъде по-лесно на сутринта. Повечето от хората, с които поддържаше връзка, в момента спяха. Хубаво, рече инспекторът. Ще си дам една нощ размисъл. Сусмит го придружи до дома, преди да си тръгне. Адамат изпроводи с поглед чаткащата надолу по улицата на емна карета и влезе. В къщата бе тихо, ако не се броеше хлипането на едно от децата. Адамат свали ботушите и шапката си и окачи сакото си край вратата. Мина по край детските стаи, като поспря за момент пред вратата на Астрит, плачът идваше от нея. Прегърналата я фейниш пееше, за да я успокои и леко я люлееше. Никой от двете не забеляза Адамат. Той се промъкна в собствената си спалня. Една от лампите светеше слабо, както винаги в случаите, когато инспекторът се прибираше късно през нощта. Фая се раздвижи и приседна в кревата. Очите й бяха зачервени, кадриците се спускаха с пластени край изпосталялото й лице. Плахата надежда изчезна от погледа й, когато го зърна да се прибира сам, а Адамат съкрушено отпусна рамене. Той приседна на ръба на леглото и зарови лице в дланите си. «Ти се опита», каза Фая. «Беше по-добре», помисли си той. Въпреки външния й вид, през последната седмица бе започнала да укрепва и да прекарва време с децата. Все още странеше от прозорците и избягваше да излиза навън, макар че Адамат не можеше да определи причината. Може би се опасяваше, че някой от похитителите ще я види. «Отивам в Норпойнт», каза Адамат, – когато се почувства отново на себе си. Ръката на Фая, нежно милваща неговата, застина. Защо? За да доведа Йосип. Мога да открия къде го държат, а дори и вече да не е в града, ще открия къде са го отвели. Не! Какво искаш да кажеш? Казвам, че няма да правиш нищо подобно, каза тя с непоколебим тон. Няма да ти позволя да рискуваш живота си. Вече не. Изгубих и Йосип, но имам още осем деца. Няма да мога да ги отгледам сама. Но нали? Казах не. Пото на Ядамат можеше да определи, че нямаше място за спор. Нямаше надежда да я убеди. Фая щеше да стори всичко по силите си, за да му попречи да замине. Но не. Той се опита да събере смелост да я отреже. Да заяви, че има дълг към сина си. Че все още може да го спаси. Смелостта така и не дойде. На сутринта Адамат отиде да върне заема на Рикар. В предверието на новата му сграда някаква секретарка пристъпи да го посрещне. Тя понечи да го приветства, ала нещо в изражението му явно я накара да размисли и просто го поведе към кабинета на Рикар, разположен в крилото на сградата. Този кабинет беше много по-обширен от предишния, но не и по-чист. Цялата стая вонеше. Върху една от лавиците имаше стриди, вероятно от същата кръчма, където Адамат се бе намирал с нощи, а според миризмата бяха поне на три дни. Благоуханията, димящи върху бюрото на Рикар, правеха смрата още по-лоша. Инспекторът не отвърна на поздрава на Рикар, а тежко се стовари в креслото за посетители. Рикар се навъси и се облегна на стола си. За момент двамата се гледаха мълчаливо над бюрото. Подир това очите на домакина се преместиха към куфарчето върху коленете на Адамат. Те така и не се появиха, каза Адамат и бутна куфарчето на пода. Прибраха 50 000 предплата и се изпариха. Сега момчето ми е изгубено за винаги, заедно с надеждата да си го върна. Изобщо не трябваше да им се доверявам. Гласът на инспектора потреперваше от отвращението му към самия себе си. Рикар придоби онова изражение, с което неизменно придружаваше триумфалното си казах ти. Но вместо това рече тихо. Всички допускаме грешки. На Адамат му идеше да изпотроши нещо. Искаше му се да скочи и да направи на трески обграждащите го скъпи мебели, свещници и кристални гарафи, а след това да рухне сред останките и да ридае. Не знам какво да правя, каза той. Имам нещо, което бих могъл да ти възложа рече Рикар. Адамът го изгледа втренчено. Как можеше Рикар да му предлага работа в подобен момент? Така умът ти ще бъде заед с друго, продължи Рикар. На лице са обвинения за спекула сред Адранската армия. Трябва да проуча тези обвинения и да открия доказателства. Това е работа за военната полиция, отвърна Адамат. Не и когато нещата се простират чак до генералния щаб. Не, рече инспекторът приключих с военните задачи. Намери си някой по-храбър и по-глупав. Рикар сподави усмивката си. Ти си най-храбрият и най-глупавият човек, когато познавам. Мога да го потвърдя, обади се глас от към вратата. На прага стоеше привилегированият Бурбадор. Носеше леко, вталяващо сако, а лицето му розовееше от неодавнашното бръснене. В едната си ръка стискаше бастунче, от магиосническите му ръкавици нямаше и следа. Вие пък кой сте, подяволите? попита Рикар. Привилегированият Борбадор на вашите услуги. Бос сведе леко глава. Разбрах, че имате писмо за мен. Рикар го погледна объркано. Как изобщо сте научили за това? Попита той с изненада. Бос се усмихна. Да, разбира се, от Таниел двустрелни, продължи Рикар. Той започна да рови из документите върху бюрото си, откри писмото и го занесе на Бо. Борбадор се облегна на прага и се зачете в бележката. Подир това я е обърна, зачетен в някакъв доклад на гърба й. Той присви очи и хвърли поглед към Адамат. «Вие казахте ли му, че Тамас е още жив?» «Да», потвърди инспекторът. «Не разполагаме с доказателства за това», разпери ръце Рикар. «Жив е», рече Бо, и когато се върне, ще изкорми генералния си щаб. Ако барутът на армията свърши, Адро ще бъде завладян много преди завръщането на Тамас. Бо замислено захапа устната си. Някакви вести от Таниел двустрелни. Освен това писмо, разбира се, точно в този момент бива изправен пред военен съд. Изпратих своя подсекретар да се намеси, но ще научи резултата от делото чак след дни. Военен съд. За какво? Схладен, безизразен глас попита Бо. Може би Адамат си внушаваше, но му се стори, че температурата в кабинета се е понижила драстично. В по-голямата си част обвиненията са скълъпени, обясни Рикар. Неподчинение, нападение срещу щабен офицер. Но Таниел подозира, че някои от генералите печелят на черно от войната, като не е изключено и да си сътрудничат с врага, което определено би обяснило защо изправят на военен съд единствения си барутен мак. Бо размаха писмото. Да, прочетох. Мамка му, мамка му. Предполагам, че бих могъл да ги избия до крак, стига да не са го обесили, докато стигна. Подобно нещо не би се отразило добре на военната кампания, изтъкна Адамат. А и не знаем кои от генералите участват в спекулата. Да не мислите, че ме е грижа кои са, тросна се Борбадор. Той повдигна ръка и макар, че не носеше ръкавиците на привилегирован, Адамат неволно се сви в креслото. Бов диша дълбоко и затвори очи за няколко минути, преди отново да заговори. Аз ще се заема с това, рече той. А към Рикар добави. Може да ми потребва помощта ви. Моята организация е на ваше разположение. Отлично. Боси замина също толкова внезапно, колкото се беше и появил. Адамат и Рикар отново останаха сами. Това беше интересно. Сдобил си се с доста интересни приятели. Рикар извади полуизпушена пура от пепелника си и се втренчи в нея, сякаш обмисляше дали да я довърши. В крайна сметка се отказа и я запрати в кошчето до краката си. Иска ми се да не ми се беше налагало, промърмори инспекторът. Имаш нужда от почивка, а не от още работа. Вече ми е ясно. Най-добре е лас с мен на обиколката. Моля, каква обиколка? Тържественото откриване на Панделиванския канал. Рикар се изправи и отметна завесите. Отвъд прозореца му се разкри грозотата на пристанищните фабрики, по настоящем обливани от пороен дъжд. Бурята се простираше и отвъд към адморието. Рикар повдигна вежда при вида на дъжда и спусна завесите обратно. Мислех, че каналът ще носи името на крал Мануч. Вече няма крал Мануч. Няма и канал на крал Мануч. Рикар отвори кутията си с Пури и я е подаде на Адамат, но инспекторът отказа. Няма да ти позволя да ме ободриш, рече Адамат. Рикар размаха ръка пред себе си, чертайки невидима табела във въздуха. Исках каналът да носи моето име, но съветническият ми комитет смята, че скромността ще изглежда по-добре в очите на гласоподавателите. А профсъюзният съвет искаше да е нещо, което да подсили връзките ни с делив. Рикар драсна клечка кибрит и запали пурата си. Правя такива саможертви в името на общото благо. Бедничкият. Е, ще дойдеш ли на откриването? Не. С какви основания Рикар очакваше, че на Адамат ще му се мисли за пътуване подир всичко преживяно? Той затвори очи в опит да игнорира зловонието на стридите. Ами привилегированият Бурбадор, ще инструктирам хората си да му оказват пълно съдействие. Ела с мен. Настоявам, не ми рясваше Рикар. В никакъв случай. Съпругата ми не е в състояние да пътува. А децата ми. И те могат да дойдат. Ще наема бавачки. Двамата свая ще пътувате в моята карета. Потегляме днес след обед. Фая няма да се съгласи. Тя вече го стори. Адамат присви очи на среща му. Лъжец. Да пукна, ако лъжа, отвърна Рикар. Вчера я посетих. Тя щеше да ми каже. Очевидно не го е сторила. Хайде, върви от дома и я попитай. Обзалагам се, че вече е събрала багажа. И на двама ви ще се отрази добре да напуснете града. Щом си планирал всичко това, Какви бяха онези глупости за спекулиращите генерали? Исках да разбера какво мислиш по въпроса. Но ти не беше особено полезен. Не бих могъл да си позволя да. Всички разходи са за моя сметка, каза Рикар. Той се приведе над бюрото и избърчи нос заради дима от благовонията. Върви в къщи и се приготви. След три часа колата ще дойде да ви вземе. И повече никакви спорове. Аз не се поддавам на принуда. Адамът се опита да се разгневи. Искаше да се пресегне през бюрото и да зашлеви Рикар, а лаядът не се отзоваваше. Рикар беше прав. Инспекторът имаше нужда да напусне града и да подиша малко свеж въздух. Щом ми децата можеха да дойдат, а Фая вече бе дала съгласието си, може би разходката щеше да се отрази добре на всички им. Три часа, напомни Рикар, Адамат изрита куфърчето, при което по пода се разсипаха пачки банкноти. Хубаво, добре! Само изхвърли онези проклети стриди. Рикар се изправи и кимна, стиснал нос заради острата миризма. Съгласен съм. Таниел не можеше да реши дали да проклина късмета си, или да го благославя. Генерал Кет съвсем спокойно можеше да го изпратила на Бесилото. Тя се ползваше с подкрепата на всички висши офицери. С изключение на генерал Хиланска. Фел бе пристигнала във възможно най-подходящия момент, а офертата на Абракс да се присъедини към крилете щеше да му позволи да остане на фронта. И все пак, да го изхвърлят от адранската армия. Таниел още се затрудняваше да осмисли това. Той бе израснал сред армията. В нейно име бе марширувал, убивал и кървил почти половината си живот. А ето, че сега те просто го захвърляха като някакъв мръсен парцал, само защото бе обвинил генералния щаб в сътрудничество с врага. Може би те действително сътрудничаха на кезианците. Нарежданията за отстъпление се издаваха в подозрително подходящ за противника момент, а нежеланието им да задържат позиция дори и в случаите, когато врагът бъдеше надвид, беше нелогично. Но Таниел не можеше да стори нищо повече по този въпрос освен да се присъедини към крилете на Адом. Най-сетне щеше да получи шанс да очисти кезианските привилегировани и може би когато всички от проклетите магиосници бъдеха избити, врагът нямаше да може да попълва редиците си от пазители. Таниел трябваше да намери и начин да се здобие с кръвта на Крезимир, за да може Капоел да го убие. Последното изглеждаше като най-лесната част от задачите му. Някаква експлозия разтърси земята и наруши равновесието му. След малко Таниел отново беше стъпил здраво на краката си. Откъде беше дошъл този взрив? В Адранския лагер бе настанало объркване, но по всичко личеше, че експлозията е дошла от юг. Таниел изтича на върха на едно възвишение и погледна към Кезианския лагер. В далечината, на мили разстояние, отвъд вражеския стан и огромния дървен стълб, на който Жулин висеше прикована под слънцето, се виждаше град Бутфил. Стените му димяха. Над тях се стеляха ниски облаци. Или това беше дим? Барутна експлозия. Възможно, оживлението в кезианския лагер изглеждаше особено припряно, изцяло насочено към Бутфил. Може би Тамас най-сетне се връщаше. Не, невъзможно. Тамас не би нападнал вражеския тил, без предварително да се увери, че адранските бригади ще нападнат от другата посока. Това щеше да бъде подходящ момент за атака. Таниел наклони глава в очакване да чуе звука на адранските тръби, призоваващи бойците на оръжие. Погледът му попадна върху стълба, издигнат насред кезианския лагер и прикованата към него жулин. Какво ли провинение я бе окачило там? Такава своенравна и могъща жена. Може би беше дело на Крезимир – Таниел не можеше да си представи друг, способен да я подчини. Той изчакваше. Тишина! Дори тревога нямаше, предпазна мярка, в случай, че врагът опита да нападне изненадващо. Слънцето тък му залязваше, когато Таниел достигна барачката, в която квартируваше. Имаше два часа да намери Капоел и да си събере багажа. Трябваше ли да се сбогува с някого? Сетан щеше да продължи да поддържа връзка. Имаше ли други? Таниел се облегна на рамката на вратата. Не, нямаше други. За всички години, прекарани в Адранската армия, Таниел бе завързал малко приятелства. Това трябваше да улесни напускането му. Трябваше. Той отвори вратата. Светлината на залязващото слънце проряза част от мрака. Капоел лежеше гола върху койката, с протегнати над главата ръце, лицето й, скрито в сенките. Таниел почувства как се изчервява. Той извърна поглед. Пола, какво правиш? В стомаха му се вряза и умрук, който го прави. Нечи ръце го блъснаха вътре. Таниел падна на пода, опитвайки се да преодолее шока и объркването. Вратата се затвори зад него. Той понечи да се изправи на крака. Някакъв твърд предмет се стовари в разгърба му и почувства върху шията си допира на острие. Остата му пресъхна. Не мърдай, магиоснико. И с клечка кибрит и лампата край леглото бе запалена. В стайчката се бяха скупчили петима мъже, които се взираха в поваления Таниел. Всички бяха въоръжени, някои с палки, други стискаха ножове. И всички воняха на уиски. Носеха адрански куртки с символа на лопата, пришит върху рамото. Отрепките от трета от бригада. Най-долните мъже в цялата адранска армия хора на генерал Кет. Един от войниците отпи голяма глътка от бутилката в ръката си и удари Таниел по лицето. Ударът бе силен и добре премерен и повали барутния мак обратно на пода. Според нашивките на рамото му, мъжът беше капитан. Таниел гледаше как дълги нишки от собствената му кървавена слюнка покапват върху дъските. «Кои, подяволите, сте вие?» – процеди той. Капитанът и сумтя. Генерал Кет ни каза, че ще получим това бомбончи. Рекохме да започнем от рано. Той остави бутилката на нощното шкафче и започна да разкопчава панталона си. А ти ще гледаш? Таниел погледна към Капоел с на окото си, опитвайки се да не обръща внимание на голотата й. Върху лицето й се виждаха синини, устната й безцепена и кървеше. Личеше, че е била бита жестоко. Той скочи на крака. Някой от пътимата реагира достатъчно бързо и стовари палката си под тила му. Таниел дори не почувства удара. Десницата му сграбчи челюстта на капитана, пръстите обвиха зъбите. Лявата му ръка сграбчи челото. Таниел почувства изпращяването и разкъсването на мускули, кост и сухожилия, докато изтръгваше челюстта на капитана. Дълбоко в себе си звукът го ужаси, но всякакви протести бяха заглушени от яростта му. Той пое удар с палка от страни по лицето и се извърна към нападателя си. Песникът му се стовари върху носа на войника достатъчно силно, че да го убие на място. Пред очите на Таниел се спусна червена пелена, тялото му се движеше по инстинкт. Не помнеше как е убил останалите трима, но скоро се оказа заобиколен от пет трупа, чиято все още топла кръв покриваше ръцете и ризата му. Таниел коленичи край Капуел. Тя дишеше плитко, Очите й се отвориха. Спокойно, каза Таниел, когато тя отвори уста. Той я покри с одеяло, взе единствената си останала куртка, преметната на таблата на леглото и я облече върху окървавената риза. Хвърли скицника и принадлежностите си в раницата, след което взе Капоел на ръце. В стаята нямаше нищо друго, което да е от значение за него. Зърна турбата й, захвърлена въгъла и на излизане грабна и нея не спря да тича през целия път до лагера на наемниците. Още при първия им пост започна да вика за доктор. Пехотинците се взираха объркано в него, докато той претичваше по край тях. Палатките на наемническите предводители бяха лесни за намиране, разположени в средата на лагера. Това ли е палатката на Абракс? Рязко попита Таниел. Двамата дежурни се спогледаха. Бригаден генерал Абракс. Трябва веднага да говоря с нея. Двострелни. Таниел вихрено се обърна и видя Абракс да приближава от посоката, от която бе дошъл. Вероятно тя тък му се връщаше от Адранския лагер и Таниел осъзна, че двамата са разговаряли преди по-малко от 20 минути. Защо, по дяволите, сте се развикали? Погледът ти попадна върху окървавената Мориза и синините на Капуел. Какво е станало? Трябва ми лекар за нея. Незабавно доведете лекар, отсече я брак с към дежурните. Внесете я в палатката ми. Ето тук, сложете я да легне. Какво й се е случило? Свети, ами на вас. Целият сте покрит с кръв. Вие ли причинихте това? Не. Изкрещя Таниел, преди да е успял да се овладее. Не. Не бях аз. Само тя има значение за мен. Помогнете й, моля ви ще бъде сторено, отвърна Бракс. Току-що убих петима мъже, продължи Таниел. Войници от трета бригада. Беше при самозащита, но очаквам скоро да дойдат да ме търсят. А Бракс премигна насреща му. Тя понечи да каже нещо, но после затвори уста. Били сте нападнат? Попита накрая тя. Да, подробности, човече. Говорете, Петима войници ме причакваха в квартирата ми. Те бяха пребили Капуел и възнамеряваха да я пред очите ми. Таниел чуваше гласа си като чущ, сливащ думите. А вие сте били без оръжие. Таниел кимна. А брак повдигна длан до устните си, без да отделя поглед от него. Вие сте в шок. Седнете. В барутен транс ли бяхте? Не. Петима души, тихо изрече тя, почти недоловимо. С голи ръце. Тя хвърли поглед към Капоел. Лекарите скоро ще дойдат. Останете тук. Абракс пристъпи до входа на палатката. Стюарт! Провикна се тя, докато излизаше. Дори вън високият и глас се чуваше в палатката. Ето къде сте. Свикайте най-добрите ни разследващи. Изпратете ги в Адранския лагер незабавно. Имало е петорно убийство и искам да знам точните обстоятелствата, довели до него. Търсим ли някого? Или се опитваме да открием как са загинали жертвите? Попита мъжки глас, очевидно принадлежащ на Стюарт. Търсим единствено истината. Освен това не става дума за жертви, а вероятни изнасилвачи. Изровете всичко, което можете за тях. Искам да зная с пълни подробности, що за хора са били и какво са правили непосредствено преди смъртта си. Слушам. Освен това, не пускайте в лагера военна полиция. Потушете всякакви слухове. Разбира се. Нещо друго. Стой наблизо. Сигурна съм, че ще изникне и друго. Миг по-късно Абракс се върна в палатката. Таниел понечи да се изправи и осъзна, че в даден момент бе хванал ръката на Капоел. Реши да остане край леглото й. «Благодаря ви», каза той. «Повярвайте», рече Абракс с пламнало лице, сбърчила чело. «Ако сте ме излъгали, аз лично ще сложа примката около шията ви. Но няма да допусна един мъж да изгуби живота си, защото е защитил себе си и своята любима. В следващия момент се появи лекарката. Таниел отказа да напусне палатката но се извърна, докато траеше прегледът. Капоел се противеше, той се надяваше, че това е добър знак. Дадох и нещо, което ще й помогне да заспи, каза лекарката, когато приключи. Тя се втренчи остров Таниел. Претърпяла в зверски побой. Не е бил той, сопна се Абракс. Погледът на лекарката изгуби остротата си. Не е била изнасилена и има кръв под ногтите си, Кокълчетата и също са ожулени. Съпротивлявала се усилено. Това може да ви помогне да ги заловите. Те вече са мъртви, безстрастно обяви Таниел. Още по-добре. Апатичността и се дължи на изтощение. Може да се е борила с тях в продължение на часове. Лявата й ръка е счупена и има вероятност да изгуби едното си ухо. Но няма сътресение, което е забележително. Таниел отново пристъпи до леглото на Капоел. Почти не забеляза как Абракс се настани в един стол наблизо и започна да ги наблюдава. Не беше сигурен колко време е изминало, когато чу гневни крясъци край палатката. Абракс се надигна от мястото си с напрегнат вид и излезе. «Не ви ли казах да затворите лагера?» – попита тя. Генерал Абракс изрече остър глас. Таниел зарови лице в шепите си. «Доравир!» Вие укривате човек, издирван за убийството на четирима пехотинци и офицер от трета бригада. Предайте ни го незабавно. Нечестна търговия за бързо забогатяване, основано на препродажба, разлика в цените, дефицит на стоки и други. Барет. Глава 31. Нила почувства, че пръстите й треперят в опит да доближат иглата. Не се тревожи, каза Бо. Гласът му бе тих и успокояващ. Той седеше кръстато върху една захабена възглавница, край единствения прозорец, положил прашна стара книга в скута си. В момента гледаше към Нила. И да сгрешите, няма нищо страшно. Просто ще бъда погълнат от отвъден огън, ще пламна като бала сено, киснато в светилно масло. Не ми помагаш, рече Нила. Тя си пое дълбоко дъх и забода иглата в магиосническата му ръкавица. Изглеждаше, че е намерила правилното място. Бодът трябваше да е съвършен, за да могат ръкавиците да функционират правилно. «Зная», – отвърна Бо. По гласа му личеше, че се усмихва. «Защо сам не си ги закърпиш?» «Защото мразя да шие. И освен това ти си парачка. Сигурно те бива много повече от мен. Освен това му беше длъжница. Макар да не го изтъкваше гласно, Нила беше сигурна, че му е минало през ума, тя ясно осъзнаваше, че Бо бе предложил да приюти нея и Яков за три дни. От тогава бяха изминали девет дни и Нила не беше съвсем сигурна, защо магиосникът не ги е изритал до сега на улицата. Един привилегирован беше последният човек, на когото би искала да дължи нещо, и за това, когато той бе споменал, че има няколко чифта скъсани ръкавици, нуждаещи се от закърпване, Нила веднага бе предложила услугите си. Това беше преди да научи, че всеки шеф върху ръкавиците на привилегирован трябва да бъде съвършен. Абсолютно безпогрешен. Тя се зачуди какви ли други основания имаше да не ги прогонва. Може би очакваше да легне с нея. С париферното си зрение видя, че Бо продължава да я наблюдава. Често имаше навика да го прави, но само в случаите, когато смяташе, че тя няма да забележи. Това я изнервеше. Но той бе осигурил на двама им сяков храна, подслон и първата приятна за нея компания от много време насам. Беше тих, спокоен и не се опитваше да се домогва до нея. Поне за сега, всеки път, когато започнаше да се чуди какво ли би било да преспи с него, Нила си припомняше начина, по който останките на Дъфорт бяха залели улицата. Бо не беше обикновен мъж, а привилегирован привилегированите бяха опасни хора. За подобна работа е нужна опит на шивачка, каза Нила. Аз умея да шия, но справяш се отлично. Тя възобнови работата си. До този момент бе приключила с три от дозината скъсани ръкавици. Резултатът от кърпането те първа предстоеше да бъде установен. Наистина ли ще се само ако сбъркам? Попита Нила. Не. Голям си глупак, но ръкавиците няма да проработят, което ще докара смъртта ми също толкова ефикасно. Бо остави книгата до себе си, надигна се и пристъпи до масата на Нила. Сложи една от закърпаните ръкавици и штракна с пръсти. Нищо! Тази не върши работа. Той опита втора. Тази също. Той подхвърли двете безполезни ръкавици в страни и сложи третата. После отново штракна с пръсти. Връхчетата им бяха обгърнати от малък пламък. Удовлетворен, Бо дръпна пламъка, смъкна ръкавицата и я е прибра в джоба си. Тази ще свърши работа. Отлично. Искаш ли да? Нила посегна към двете неизползваеми ръкавици. Не се притеснявай. Аз ще се погрижа за тях. Нила очакваше, че той ще се върне обратно върху възглавницата си и ще продължи да чете. Вместо това магиосникът придърпа един от столовете и седна. С краката си отмести друг стол и ги качи отгоре му, като се облегна назад, сключил пръсти под тила си. Къде е момчето? Не съм чул дори да гъкне цял ден. Играе си в стаята. Казах му да пази тишина, за да четеш на спокойствие. Много съобразително от твоя страна. Нила сгреши един от бодовете. Като изруга тихичко, тя издърпа конеца и опита отново. Защо той се взираше в нея? Какво искаше? Знаеш ли, ти си много красиво, момиче. А, ето защо. Сърцето на Нила прескочи един удар. Бе чувала слухове, че привилегированите се отличават с забележителен нагон. Че всеки от кабалистите имал по няколко наложници и малко жени може ли да им устоят. И преди са ми го казвали, отвърна Нила трябва по-често да носиш косата си вързана отзад. Подчертава скулите ти. Нила не дръзваше да отговори. Дали не бе попитал за Яков, защото се надяваше да остане насаме с нея? Дали щеше да й отправи ултиматум или в леглото му, или на улицата? Тя реши да не го прави. Все още можеше да се осланя на скритото край града Сребро. Не бе спирала да мисли за него от момента, в който ги бе подслонил щеше да вземе среброто и да отведе Яков на северо-исток в Нови. Щяха да се отправят към столицата, където да наемат някоя малка къща, а Нила щеше да постъпи на работа като парачка. Бо отвори уста. Започва се, помисли си Нила. Родителите ти в града ли живеят? Няма да, моля. Твоите родители, повтори Бо. В града ли живеят? Нила се обърка. Родителите ми са мъртви. Кратко отвърна тя. Не този въпрос бе очаквала от него. Аз съм кръгъл си рак. О, съжалявам да го чуя, каза Бо. Дори не съм ги виждала. Бо се взираше в тавана. Гласът му бе изпълнен с купнеж. Аз помня баща си. Бях съвсем малък, когато умря. Аз също прекарах известно време в сиропиталище. След това на улицата. Нила едва не се изсмя така ли очакваше да я вкара в леглото си, като и внуши някакво мнимо сходство помежду им. И след това кралската кабала. Не, най-напред Таниел двустрелни. Сетне баща му, Тамас, ме приюти. Там ме намериха придворните търсачи на талант. Те подлагали ли са те на тест като дете? Бо познаваше фелдмаршал Тамас и е бил усиновен от него. Това вече звучеше пресилено. Тест – от върбовчиците на кабалата. За магически талант. Нила откри още един погрешен шеф. Тя спряда шие и свърха на иглата издърпа нишката. Разбира се, идваха в сиропиталището всяка година. Трябва да опиташ отново, посъветва Бо. Извади чифт ръкавици от джобовете си и ги подхвърли на масата. Случва се да пропуснат някого. Искаше и се да подбели очи. Той все още флиртуваше с нея. Издаваха го едва доловимата усмивка и закачливият тон на гласа му. Съмнявам се, твоя воля. Бо отново прибра ръкавиците. Последваха няколко блажени минути тишина, по време на които Нила шиеше, а Бо се поклащаше на стола си и се взираше в тавана. Мислите на Нила отново се върнаха към плановете й. Може би не трябваше да продължава към нови. Може би трябваше да прекуси океана и да се установи в далечна фатраста там вероятността Яков да бъде намерен или разпознат щеше да бъде много по-малка. Яков, неочаквано каза Бо. Неговата фамилия е Елдаминс, нали? Да. И ти си работила за семейството му. Нила Кимна. Домът Елдаминс. Това и се струваше толкова отдавна. Наистина ли бяха изминали едва 4 месеца? Спомените от онзи период и се струваха като сън. Знаеш ли нещо за работата на бащата? Аз бях парачка. Прислугата чува всичко. Заради това толкова много от тях шпионират за кабалата. Нила премигна. Така ли? Индиректно, разбира се. Не знаят за кого шпионират, просто знаят, че им се плаща за сведения. Аз никога не съм го правила. Учили съм ме да не подслушвам. Жалко. Бо престана да се клати на стола си и се изправи. Яков подвикна той и се отправи по коридорчето към стаята, в която бяха настанени Нила и детето. Нила спрядаши я и леко извърна глава. Яков долетя приглушеният глас на Бо. Помниш ли дали баща ти някога е бил посещаван от военни? Тя не можа да чуе отговора на момчето. Наистина ли? Интересно. Преди колко време? Последва пауза. Благодаря ти, Яков. Много ми помогна. Бо се върна в стаята и откачи сакото си. «Къде отиваш?» – попита Нила. За човек, когато са учили да не подслушва, определено имаш вид на някой, който е слушал внимателно. Нила почувства как страните й пламват. Бо се усмихна. «Отивам в обществения архив. Най-вероятно ще се върна чак утре. Под първаза има малко пари. Използвай ги, за да купиш храна за себе си и детето. Той спря на прага, стиснал ръкавиците си в ръка. Изглеждаше замислен. Сигурна ли си, че не искаш да изпробваш ръкавиците? Нила бутна стола си и си изправи. До гуша ми дойде от това, каза тя. Бо повдигна вежди. Изненадата му изглеждаше неподправена. От кое? Флиртуването ти. Ще си тръгна, ако искаш, но няма да спя с теб. С няколко бързи крачки Бо прекоси стаята, спирайки до сами Нила. Той се приведе към нея и сърцето й заби оглушително в ушите й. Нила болезнено ясно осъзна, че ако Бог поискаше да я насили или да нарани нея или Яков, тя бе безсилна да го спре. Аз флиртувам с всички, прошепна и Бо. Ако поискаш да легнеш с мен, не бих ти отказал. Но никога през живота си не съм насилвал жена и никога няма да го сторя. Така че, престани да изтръпваш всеки път, в който ме хванеш да те гледам. Обичам да се взирам в хората. Намирам ги за удивителни. Гърлото на Нила бе пресъхнало. Един бърз поглед и показа, че Бо още не си е сложил ръкавиците. Щом не очакваш да преспя с теб, защо още не си ни изгонил? Защото те харесвам, каза Бо. Харесвам и детето, само че скоро напускам града за това трябва да решиш какво ще правиш. Ще остана още най-много седмица. Той се отдръпна. Е, ще се видим утре, значи. Нила преглътна. Да, радвам се да го чуя. Армията на Тамас прекоси последната река от Крезимировите пръсти и навлезе сред северната шир почти седем седмици подир оттеглянето от Бутфил. Това плато, подобно на кихлибарената шир на юг, също бе източник на храна за девете кралства. Само, че тукшните земи не бяха заети от ниви или скотовъдни ферми, а приютяваха обширни бобови поля, които се нуждаеха от по-малко вода. Тамас веднага разпрати фуражири, ръководени от най-хладнокръвните сержанти. Той целеше да събере достатъчно хранителни запаси за войниците си, без да създава лишение за местните. Той яздаше в челото на колоната, вперил поглед в северния хоризонт. Щяха да изминат още няколко дни преди да прекусят Деливанската граница и да зърнат град Алватион, но въпреки това той не можеше да сдържа вълнението си. Много скоро щяха да отдъхнат. Много скоро щяха да прекусят Въгленда и да се узуват в Адро, където най-сетне да дадат отпор на противника. Гаврил се изравни с него. И едрият мъж, и конят му бяха покрити с прахоляк, тъй като идваха от задните редици на колоната. На известно разстояние от него, някакъв старец яздаше товарно муле. Той не успяваше да поддържа темпото на Гавриловия кон. Тамас дръпна юздите. Олем също спря, неизменно бдителен, макар тяхната армия да бе единственото нещо сред платото. Кой е този? Попита Тамас и Кимна към стареца, който все още се намираше на 50-на крачки зад тях. Кезиански земеделец. Защо е тук? Искаше да говори с теб. Тамас повдигна вежда към Гаврил. Само това му липсваше. Какво го прихващаше Гаврил да му води фермери? Той знае ли кой съм? Да. И спомена доста интересни неща. Какви ли интересни неща можеше да знае един възрастен сеяч на Боб? Старецът най-сетне изравни мулето си с тях. Вие ли сте фелдмаршалът? Попита старецът на Адрански. Силният акцент правеше думите му почти неразбираеми. Лицето му безбръчкано, кожата му беше потъмняла от слънцето и може би с известен примес на деливанска кръв. Трудът и търговията вървяха свободно между делив и местните кезианци. Възрастният фермер изглеждаше измършавял. На младини можеше и да е бил по-закръглен, но по-настоящем кожата му висеше отпусната и с петна от недохранване гневният пламък в очите му изненада Тамас. Говоря кезиански, каза фелдмаршалът на въпросния език. Вие ли сте фелдмаршалът? Повтори земеделецът. Да. Добър ден. Фермерът плюв краката на коня му, презрително оголи зъби и с предизвикателен взор се втренчи в Тамас. Тамас погледна към Гаврил. Шуреят му, все още насинен от битката и миналата седмица, просто свира мене. Някакъв проблем ли има? Попита Тамас. Вие ми кажете. Фелдмаршалът хвърли нов бегал поглед към Гаврил. За какво ставаше дума? Не разбирам. Вие прибрахте реколтата ми, каза старецът. Тази година добивът беше добър, като се вземе предвид сушата. Отведохте съпругата и дъщерите ми. Проклетите ви хора струшиха краката на сина ми, когато той отказа да им помага. Тамас се наваси проклета пехота. Дори и най-добрите от тях не можеха да се сдържат. Той бе наредил под заплаха от смъртно наказание да не нападат жени. От храната се нуждаеха, но подобни насилвания и своеволия не можеше да допусне. Коя рота е отговорна? Обърна се той към Гаврил. Не са били нашите. Старецът и синът му били сами в колибата си, когато фуражирите ги намерили. Мястото било оплечкосано, мебелировката, опустошена. Краката на момчето били струшени, както каза той. Ще остане като за цял живот. Изглежда всичко се е случило преди седмици. Съжалявам за съпругата и дъщерите ви, рече Тамас, но това не са били моите хора. Лъжец ли ме наричате? Земеделецът тласна мулето си по-близо до коня на фелдмаршала. Тамас бавно си поедах и си припомни, че и умруците не са най-подходящият завършек на разговора с един възрастен мъж. Кога се е случило това? Попита фелдмаршалът. Преди 18 дни, каза фермерът. Няма как да сме били ние. Ние току-що пристигнахме. А кой тогава? Познава мадранските униформи. Старецът се приведе и защипа куртката на Тамас. Сини униформи са сребърни кантове. За глупак ли ме вземате? Колко бяха на брой? Хиляди. И фермерът отново плю. Гавриле, има ли някакви следи, че наскоро от тук е минавала армия? Гаврил се отдели на няколко крачки, за да направи справка с разузнавачите си. Подир се върна. Всички фуражири докладват едно и също. Земята е опоскана. Цялата реколта е била прибрана преждевременно или опожарена. Хората ни са се натъкнали на десетки празни ферми. Тамас потропа с пръсти по седлото си. Толкова с храната, която очакваше да събере от северната шир. Абсолютно нищо. Хората му щяха да гладуват по целия път до Алватион. Е, остро попита земеделецът. Няма ли да кажете нещо? В каква посока заминаха? Попита Тамас. Фермерът изглеждаше изненадан от въпроса му. На север. Олем, Дайте на този човек достатъчно храна за него и за сина му и го изпратете обратно. Да задържи мулето. Тамас плесна с юздите и направи знак на Гаврил. Фелдмаршалът остави рогаещия фермер в ръцете на Олем и отново препусна към челото на колоната. Гаврил го догони и остави коня си да пристъпва редом с неговия. В това няма логика, рече Тамас. В северните земи на Кес няма наши части. Бих казал, че старецът не е с всичкия си, ако не знаех, че мястото е било опоскано. Били са замесени много хора, за да оплечкосат цялото плато по подобен начин. Тама се вкопчи в предната част на седлото си. С какво щеше да нахрани хората си сега? Колко? Попита той. Гаврил почеса на болата по челюста си брада. Най-малко една бригада, може би две. Облечени в адрански униформи, но без да са адранци. Тамас замълча за момент. Проклетниците ще се опитат да се промъкнат в Адро. Кезианците, трябва да са те. Минават през тези земи, преструвайки се на нашественици, минават през Алватион с измама и нападат планинската ни стража изневиделица. Нищо чудно вече да са достигнали Адро. Какво ще правим? Попита Гаврил. Тамас отпусна ръка върху дръжката на единия от дуелните пистолети в колана си. Подарък от сина му. Продължаваме по същия път. Догонваме ги и ги нападаме в гръб. Глава 32. Каретата на Рикар Тамблар подскачаше по виещия се път в подножието на Въгленда и продължаваше да напредва на север към Панделиванския канал. На запад от пътя се издигаха планини, а в далечината на север се протягаха още върхове, чийто сняг напомняше на глазура. С грох от каретата пое по каменен мост, простиращ се над един от притоците на река Адра и отново се затъркаля по проклетия черен път. Адамат се взираше през прозореца и се стараеше да не обръща внимание на друсането. Нямаше никакво намерение да повръща в тапицираното с кадифе купе петдневното пътуване с карета не попадаше в категорията на приятните изживявания, дори и когато ставаше дума за луксозна карета като тази на Рикар. Шасито и разполагаше с най-съвременните ресори в окачването си, които в комбинация с меките седалки неутрализираха по-голямата част от друсането. Но дори и това не предпазваше главата на Адамат от сблъсъците с тавана, щом колелата се натъкнеха на особено дълбока дупка на пътя проклети северни пътища. Поне Фая изглеждаше доволна, доколкото това беше възможно предвид обстоятелствата. Поди решението да не продължават с издирването на Йосип, тя се бе вглъбила още повече в себе си. Поне беше спряла да ридае, а и влагаше повече старание да не тревожи децата. «Ще поправим пътищата истински веднага, щом каналът стане по-оживен», казваше в този момент Рикар, подал глава през прозореца. Бих искал да видя целия път за слан с павета, подлежащ на целогодишна поддръжка от организирани работници. Адамат купнееше най-сетне да пристигнат. Оставаха им само още няколко часа, поне така казваше Рикар. Щяха да се настанят в най-луксозния хотел в северната част на Адро. Обслужване по стаите, масажи, гореща течаща вода. Хотелът бе току-що построен, издигнат за удобство на сановниците и бизнесмените, които щяха да пътуват по канала. Не може ли просто да оставиш това на планинската стража? Попита Адамат. Имам предвид поддръжката. Пред планините също се считат за тяхна територия. Рикар размаха пръст под носа му. Не! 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 Борих се с зъби и ногти и прокарването на канала да бъде профсъюзен проект. Планинската стража искаше да се включи. Казваха, че било тяхна юрисдикция или някакви подобни шторотии, но това е профсъюзна задача. Съюзът осигурява работа на добри, трудолюбиви адранци, а не престъпници и бегалци от закона, като планинската стража. Предполагам, че те все пак охраняват канала, рече Адамат. Не, гордо заяви Рикар. Изцяло профсъюзен проект, включително и охраната. Това изненада Адамат. Планинската стража не беше просто институция за принудителен труд. Тя се основаваше на дълга традиция в пазането на високите територии. Нейните служители бяха граничарите на Адро. Неодавна, в битката при Рамензит те за пореден път го бяха доказали. Инспекторът разбираше, че Рикар се гордее със своите работнически съюзи, но да им повари отбраната на страната изглеждаше необичайно спряха за обедна почивка на няколко мили южно от канала. Адамат и Фая седнаха да се хранят заедно с децата си и бавачките, а Рикар се срещна с Фел, за да обсъдят някакви планове за планината. В края на обяда Адамат излезе навън, за да се разтъпче. Ханът се намираше край Мала ручей, спускащ се от планините. Адамат се заслуша в бълбукането му, докато лъкътушеше под пътя и изчезваше надолу към реката, а сетне погледна на север. От мястото си можеше да види шлюзовете на канала. Те се изкачваха по склона на планината, подобно на стъпала, а пътят се виеше край тях. От това разстояние съоръжението изглеждаше не по-голямо от макет. И макар да го виждаше със собствените си очи, той все още се затрудняваше да повярва, че е истински канал, преминаващ над цяла една планинска варига. Самите шлюзове представляваха инженерно постижение, което до този момент нямаше равно на себе си. Изцяло дело на човешка ръка, без никаква магия, освен ако не се брояха неколцината чудаци, които съюзът несъмнено бе заради разнообразните им умения. Макар пътуването да беше мъчително, Адамат знаеше, че обхождането на шлюзовете преди откриването ще оправдае изтърпените тързания. Йосип много щеше да се зарадва да види канала. Рикар и Фел излязоха отвън, изучаващи някаква карта и сочещи към пътя. Той можеше да чуе как обсъждат преимуществата на паветата срещу тези на бетонната настилка. Нещо върху склона привлече погледа на Адамат. От това разстояние нямаше как да бъде сигурен, но все пак. Рикар, обади се той, прекъсвайки ги. Имаш ли далекоглед? Отговори му Фел. Аз имам. Тя отиде до каретата и се върна миг по-късно, подавайки му сгънат далекоглед. Нали каза, че официалното откриване е чак утре? Обърна се Адамът към приятеля си. Рикар присви очи по посока на канала. Така е. И по канала няма да пътува никой. Още не. Може да изпитват шлюзовете, но каналът отваря едва след откриването. Защо? Какво виждаш? Адамат повдигна далеко гледа и го насочи към шлюзовете. Тогава успя да различи в подробности нещото, Привлякло вниманието му. Във всеки от шлюзовете имаше кораб. И то не е какъв да е кораб, а през океански търговски съд, средици оръдия и високи мачти. Корабите бяха десетки. И бавно се спускаха по склона на планината. Дребните фигурки на шлюзовите оператори сновяха оживено. Корабите плаваха под бяло-зелен рейран флаг с лавров венец в средата. Краката на Адамато мекнаха. Отвратително усещане свистомаха му. Той бутна далеко гледа в ръцете на Фел. Качете децата по каретите. Връщаме се в Адопещ. Бързо. Какво? Рязко попита Рикар, грабвайки далеко гледа. Какво ти става? Официалното откриване е утре. Ние. Той притихна, когато допрялящата до окото си. Хубаво е, че не си оставил планинската стража да охранява канала ти, подвикна през рамо Адамат, докато тичаше към Хана. В противен случай, Бродано-Горландската търговска компания щеше да се затрудни да прекара цялата си флота по него. Те ще ме изпратят в Адопещ, каза Таниел. Едно от очите на Капоел се отвори. Онова, което не беше подпухнало. Таниел продължи. Генерал Кет казва, че това е цивилен казус, защото вече не се числя към Адранската армия, а официално все още не съм част от крилете на Адом. Ще ме изпратят под домашен арест в столицата, за да изчакам делото си. Таниел започна да крачи напред-назад из палатката. В ръката си стискаше бележка от генерал Абракс, в която се изреждаха условията на домашния му арест. Това ще отнеме месеци. Междувременно войната може да е приключила и то не е в наша полза. Той спря да крачи и се стовари върху койката си. Какво можеше да стори? Бе прекарал и изминалия час спорейки с бракс. Тя твърдеше, че ръцете й са вързани, че единственото, което може да стори, е да му предостави малка къща в Адопещ. Уставът на крилете не им позволявал да наемат хора, на които предстои да бъдат съдени. Ще я убия, каза Таниел. Капоел смъка приседна върху леглото. Двамата бяха получили палатка в най-отдалечение от адранците край на наемническия лагер. Зелените й очи блестяха. Таниел подозираше, че е плакала през нощта. Той бе очаквал, че с течение на времето гневът му ще започне да отшумява. Все пак Капоел вече можеше да се движи по-свободно. Ала докато гледаше бавното и възстановяване, ставаше още по-гневен. Устните й си оставаха подути, а сините върху лицето й не бяха избледнели. Капоел разпери несръчно ръце, тъй като едната й ръка все още стоеше превързана. За кого говориш, генерал Кет? Тя трябва да е наредила онова. Онова, което ти причиниха. Трябва да е знаела, че няма да успее да ме изпрати на бесилото толкова лесно. Онези мъже са били при теб часове. Капоел поклати глава. Не! Кое по-точно отричаш? Лекарката каза, че си се отбранявала. Че? Ново енергично поклащане на глава. Тя посочи с палец на трамото си, рязко сви пръсти във въздуха, сякаш сграбчваше нещо и накрая посочи към себе си. Хвана ли са те? Тя се замисли за момент и раздвижи два пръста във въздуха, имитирайки крака. Проследи ли са те? Кимване. Тя посегна към торбата си и трепна. Таниел я повдигна и я подаде. Капоел я взе от ръцете му и започна да рови вътре. Девойката започна да подрежда фигурки върху леглото. Те се разпознаваха веднага генерал Хиланска, генерал Кет, целият генерален штаб на Адранската армия. Таниел се втренчи в куклите. Всеки път, когато видеше някой от фигурките, той се възхищаваше от вниманието към детайла, което Капоел влагаше. Но тук имаше и нещо друго. Той познаваше тези хора. Някой от тях, като Хиланска, познаваше още от дете. На места от восъка се подаваха истински косми. Капка кръв бе размазана по една от фигурките. Побиха го тръпки. «Защо си им правила кукли?» – попита Таниел. Капоел наклони глава в страни, сякаш му казваше, че въпросът му е глупав. «За всеки случай, нали?» кимване. И онези отрепки са те хванали, докато си се опитвала да вземеш нещо от кет, за да изработиш фигурката й. Ново кимване. Ако не бяха синините й, Таниел щеше да я зашлеви. Стореното от нея беше изключително опасно. Ако хората имаха представа от същината на магията й и я видяха да се навърта около квартирата на генерала, щяха да я пребият и да я затворят. И все пак, продължи Таниел, те споменаха, че Кети ме позволила да се забавляват с теб. Гневът му се оталожи. Съвсем малко, но достатъчно, та мускулите му да се отпуснат. Той се облегна назад и прокара длани по лицето си. Трябва да я убия. Капоел посочи с палец към себе си. Аз ще го направя. Тя повдигна разтворена длан пред себе си и безмълвно додаде, ако се наложи. Проклятие, пола, аз. Чук-чук, Гласът долетя близо до палатката. Може ли да вляза? Михали! Проклетият готвач. Ако не беше той, нищо от тези неща нямаше да се случи. Таниел все още щеше да се числи към Адранската армия, а Капоел нямаше да бъде пребита от главорезите на Кет. Таниел понечи да го наругае, но Капоел положи нежно ръката си връз неговата. Тя кимна. Таниел си пое дълбок, успокояващ дъх. Не му помогна. Влез, подвикна той. Платнището бе отметнато и Михали се приведе под него, понесъл широк поднос. Изпод похлопака се издигаше дим с аромата на топъл хляб и още нещо. Да, яйца. Таниел се извърна. Нямаше да достави на Михали удоволствието да яде от храната му. Михали постави тепсията върху леглото на Таниел и повдигна похлопака приведе се над подноса и с размах насочи аромата към него. Пресен царевичен хляб с медена коричка и варени яйца. Лицето на Капоел просия. Царевичният хляб бе един от шедеврите на фатрастанската кухня, рядко срещан из девете. Тя грабна едно от хлебчетата и започна да го подмята от едната си ръка в другата, за да го охлади. Таниел се усмихна, но се опита да прикрие това с кашлица. Не искаше Михали да вижда удовлетворението му. Какво искаш, Адоме? О, моля те, каза Михали. Наричай ме Михали. Адом загатва за превъздигнати неща. Хубаво! Заради миризмата на хляба устата на Таниел започваше да се пълни с слюнка. Какво искаш? Дошъл съм да се извиня, обяви Михали. Капоел потупа леглото до себе си. Благодаря ти, Михали се настани на предложеното му място, а Таниел почувства жилването на ревност. Да се извиниш. Задето по твое настояване се оправдах пред Дуравир и в крайна сметка ме прогониха от Адранската армия. Готвачът повдигна вежди. Небеса! Не! Това трябваше да се случи. Моля! Смаяно изстреля Таниел. Михали махна с ръка, сякаш ставаше дума за нещо незначително. Дойдох да се извиня, защото ти казах, че няма да ти помогна да убиеш Крезимир и че не смятам за нужно той да умира. Таниел не можеше да се сдържа повече. Ръката му сама посегна и взе едно от хлебчетата. Той отхапа и мигновено се оказа възнаграден. Хлябът беше мек и влажен, направо се топеше в устата, а медът имаше вкус на току-що изваден от питата. Значи си си променил мнението. Попита Таниел между два залъка. Ще ми се, Поде Михали, докато си отрязваше парче хляб и го мажеше с мармалат, да разрешим проблема по мирен начин. Или изобщо да го разрешим. Преди два месеца се споразумях с Крезимир, никой от двама ни да не се намесва пряко във войната. От тогава нещата се развиват зле за адранците, както и сам виждаш, но и в кезианския лагер не отиват на добре. Михали облиза полепналите по пръстите му мед и трухи. Крезимир започна да убива собствените си хора с плашещо темпо. Още по-добре, и сумтя Таниел. Не, каза Михали. Не е добре. Често разговарям с Крезимир. Ние умеем да общуваме от разстояние. В тези моменти мога да надникна в ума му. Той полудява. Михали преглътна залъка си и тъжно се загледа в хляба. Върви към цялостно безумие. Не ме е грижа. Таниел. Колко дълго според теб един умопобъркан бог ще се задоволява да избива единствено собствените си хора? Нищо чудно да опита да унищожи девете държави. Или дори целия свят. Не мислят, че би успял, дори Крезимир не е толкова могъщ, но ако дори само се опита, мислят, че всичко живо в тази част на света ще загине. Аз вече го спрях веднъж, изтъкна Таниел което те прави изключително подходящ за това начинание. Ти не можеш ли да го спреш? Магията е предвидима в определени аспекти, отвърна Михали. Всеки привилегирован, от най-посредствения до самия Крезимир, се придържа към едни и същи основни принципи. Аз мога да предогаждам тези модели и при нужда да им противодействам. Но ако Крезимир се поддаде на лудостта, действията му ще бъдат напълно произволни. Аз бих могъл да се предпазя, но не и да защитя някой друг. Няколко мига Таниел размишлява над чутото. Нима един бог действително можеше да полудее. Заради куршума е, нали? Сега беше ред на Михали да се замисли. Чувал съм доклади, когато се навъртам около штабната палатка по време на заседанията, на адранските съгледвачи и шпиони. В кезианския лагер има слух, че Крезимир кашля кръв върху възглавницата си. Говори се как нощем крачел по коридорите на квартирата си и разпитвал телохранителите си дали прицелвалото се в него око над затвора принадлежи на тях. Остата на Таниял пресъхна. Окото над затвора. За кого други го можеше да става дума, ако не за него самия? В лудостта си Крезимир го търсеше. От изреченото му се догади, но все пак попита, възможно ли е да бъде изцелен? Поне до толкова, че да се вразуми. Не зная, каза Михали. С нощи повдигнах тази тема пред него. Той побесня. Онази експлозия в Бутфил. Трябва да си е чул. Тя беше негово дело. В нея са погинали хиляди кезиански цивилни. Не е голяма загуба. Михали се наваси. Таниел почувства едва доловимо трептене, загатващо използването на магия. Внезапно се зачуди, дали е добра идея да стои толкова близо до Михали. Тези хора, рече Михали, видимо полагайки усилия да говори сдържано, не бяха войници. Говорим за парачки, пекари и обощари. Техните животи бяха безвъзвратно прекъснати в рамките на миг, защото зададох на Крезимир погрешния въпрос и той се разгневи. Михали поклати глава. Разбирам, че убиването е твоя професия, но всеки прекъснат живот е значителна загуба. А когато става дума за толкова много хора, и то само в рамките на. Михали притихна. Взе си ново хлебче и задъвка, замислено. Погледът му попадна върху фигурките, които Капоел бе положила на леглото, и пръстите му трепнаха неспокойно. Останал му е достатъчно разум, за да създава барутни пазители, рече Таниел. Михали отвърна. Това е единственото, което ми дава надежда, че може да се възстанови. Все още не е изгубил напълно ума си. Може и да успея да го изцеля, но ще ми се наложи да го обездвижа, а сам не бих могъл да се справя. Готвачът гледаше към Капоел, докато изричаше тези думи. Това никак не се понрави на Таниел. Тогава как? Тя може да го стори, отвърна Михали, кимвайки към Капоел. Мисля, че съм споменавал как в някои от разнообразните си превъплъщения съм посещавал коснооките. Тяхната магия е изключително подходяща за битки, нараняване, за крила и дори контролиране на други. Никога не съм срещал хора, дори с частица сила като нейната. И само като си помислиш, че тя се е научила съвсем сама. Михали притихна. Беше се задъхал, лицето му се бе зачервило. Контролиране на други, бе казал Михали. Дали Капоел контролираше Таниел? Той знаеше, че го е защитавала преди, а и бе виждал на какво е способна с тези нейни фигурки. И ако бъде изцелен, попита барутният мак. Ще сложи ли край на войната? Ще остави ли адро на мира? Така смятам. В последно време не е на себе си. Смяташ ли си сигурен? Той се е заклел да унищожи Адро. Клетва, която няма да спази. Аз ще се погрижа за това. Михали разпери пухкавите си ръце местейки поглед между Капоел и Таниел. Моля ви, помогнете ми, помогнете на брат ми. Капоел посочи към счупената си ръка и сетне към Михали. Готвачът повдигна вежди. Разбира се, колко небрежно от моя страна. Той затвори очи и неочаквано Капоел простена. Таниел скочи към нея и я подпря, за да не падне. Какво и е направи? Капоел раздвижи рамене, за да се освободи от Таниел и развърза клупа. Изпъна на ръката си и я раздвижи, сетне кимна сама на себе си. Таниел се вгледа в лицето й. Синините бяха изчезнали. Мога да излекувам и твоите рани, рече Михали. Таниел се отдръпна конвулсивно. Ще си ги задържа. Благодаря. На ум той се проклеза глупостта. Защо отхвърляше целебните сили на един бог? Нима се страхуваше от магията на Михали. Или се боеше да дължи някому нещо, а Бракс и Рикар вече му бяха направили услуги, които да отплаща с години. Таниел допря пръсти до чувствителните подотини върху лицето си, останали от жандармите на Кет. Ще ги запазя като напомняне. Моля те, рече Михали, докато се надигаше, да помислиш над молбата ми. В замяна ще ти дам подарък. Той по никакъв начин няма да те обремени. Таниел застана на штрек. С даровете от боговете нищо не беше така просто. В крайна сметка безплатни неща нямаше. Какъв? Михали извади носна кърпичка и нож от джоба си. Притисна палец до острието, сетне до носната кърпичка и я подаде на Капоел. Неговата кръв. Кръвта на Бог. Пулсът на Таниел се ускори. Какво можеше да стори Капоел с този дар? Можеше ли да контролира Михали? Да го убие. Капоел безшумно прибра кърпичката в турбата си. Лицето й оставаше неразгадаемо. Михали се отдръпна от тях и се заеда, премества оставащите хлебчета и яйца върху калае на чиния, която подаде на капоел. Сетне взе празния поднос и се поклони. Моля ви, рече той. Помислете над тискането ми над молбата ми за помощ. Той се поклони ниско и излезе. Таниел пое разтреперан дъх и сведе поглед. Едва сега осъзна, че все още държи писмото, засягащо условията на домашния му арест. Рано сутринта щеше да бъде отведен в Адопещ. Щяха да го придружават осми на военни полицаи, четирима от крилете на Адом, четирима от Адранската армия. Нямаше да може да убива нито кезианци, нито боговете им. Капоел се приведе към него и докосна гърдите му. Потупа няколко пъти над сърцето му. Какво? Тя посочи към него и разпери ръце в очакване. Сетне отново го посочи. Не разбирам какво искаш да кажеш, момиче, каза Таниел, полагайки усилия да сдържи раздразнението си. Тя отново посочи към сърцето му и настойчиво разпери длан. Какво искам аз? Кимване. Таниел поеда дълбоко дъх. В момента искам да убия нещо. Бесен съм. Трябва да съм на фронта и да се сражавам. За това съм роден, да се сражавам, да защитавам Адро. Капоел отново посочи към него, сетне към земята. Какво искаш сега? Искам да те защитя. Тогава Капоел се усмихна и Таниел почувства как сърцето му трепва. Тя се приведе към него и притисна устни към неговите. Трябва да се здобие с кръвта на Крезимир, каза Танил. Михали застина над огромен казан със супа, черпакът му се спря на половината път до устата му. Разбирам, Капоел се съгласи да го обездвижи, но за целта ще и трябва кръвта му. А на мен ще ми е необходима помощ да проникна в кезианския лагер. Михали помисли няколко секунди, преди да сръбне от супата. ме ме, ме. добре, но и трябва още малко пипер извади бурканче с черен пипер от престилката си и насипа премерено количество зърна върху дланта си. Стриги между ръцете си и загледа как се сипят в казана. После разбърка супата и опита отново. Идеално, понякога човек се затруднява да те взема на сериозно, рече Таниел. Поправка, не понякога, а през цялото време. Михали се засмя, макар че Таниел не се шегуваше. Кезианският лагер, подкани барутният мак. Мога да те прикрия, така че да минеш право край кезианските постови. Предложи Михали и пристъпи до голям железен грил в средата на походната кухня, където умело започна да обръща плешки будчета. Таниел се сви, чул вик зад себе си. Един бърз поглед през рамо му показа, че викът не е бил насочен към него. Беше рисковано да се разхожда и дранския лагер, пък дори и в цивилни дрехи, нахлупил ниско три върхата шапка, за да скрие лицето си. Не му беше разрешено да излиза сам, без охраната на полицайте. И тук няма да те забележат. Вземи си поешко бутче. Щипците си Михали хвана парче месо и го подаде на Таниел. Изглежда горещо. Глупости. Един майстор никога не би подал на госта си нещо, с което да се изгори. Таниел прие поешкото бутче с известни опасения коста беше поносимо топла, макар да бе току-що махната от огъня, а когато впи зъби в месото, по небръснатата му брадичка потече сок. Той мълча, докато не изяде цялото бутче. «Как си ме направил невидим?» – попита Таниел. «Онзи път трябваше да поискаш разрешение от капоел, за да докоснеш съзнанието ми». «Просто го сторих», – отвърна Михали. Таниел застина насред оглозването на бутчето и се огледа но аз не се чувствам невидим. Той сведе поглед към поешката кост. Да не би. Да, рече Михали. Да манипулираш пряко човешкото тяло е едно от най-трудните неща за един привилегирован. Това е причината целителите да са толкова рядко срещани. Преди около хиляда години открих, че най-лесният начин да омагиосаш някого е през стомаха му. Михали си взе бутче и отхапа върху лицето му изникна неочаквана тревога. Но нека това си остане между нас, нали разбираш? Таниел и Сумтя. Няма да те издам. О, благодаря ти. Михали шумно дояде бучето и повдигна друго. Би ли отнесъл това на Капоел? И нея е ли ще направи невидима? И ако вече съм невидим, тя как ще ме види? Как изобщо ти ме виждаш? Аз те виждам, защото съм Бог. Капоел ще може да усети присъствието ти. Освен това магията не заглушава гласа ти. Ами ако кихна? А -а. Михали потупа с щипците по престилката си, оставяйки мазно петно. Постарай се да не кихаш. Магията си има своите недостатъци. Например, действието и ще спре, щом се приближиш до влиянието на Крезимир. Ако той усети намесата ми, ще се получи обратен ефект. Таниел погледна към ръката си. Той определено не се чувстваше невидим. Колко време ти отне да създадеш тази магия? Няколко мига. Наистина ли? Михали повдигна вежда. Не ни наричат богове непременно, защото сме най-могъщите привилегировани. Наричат ни така, защото нещата, които на просто смъртните ще отнемат дни, седмици или месеци, ние постигаме само с една мисъл. Аха, е, аз потеглям. Чакай! Михали повдигна дълбоко канче, сякаш изникнало от нищото и пристъпи до котела с супа. Напълни канчето и го затвори. Занеси го на Капоел. Ще й помогне да заспи, докато те няма. Таниел се извърна да си върви, но се присети за нещо. Адом! Михали, готвачът повдигна въпросително очи. Ще я пазиш ли? Мислят, че сега, след като разполага с кръвта ми, аз съм този, който се нуждае от закрила, смигна му Михали. Това момиче е като стъклен чайник, пълен с барут. Толкова крехка, но с такава разрушителна сила. Той се изправи и размаха черпака си. По престилката му пръсна супа. Нищо лошо няма да й се случи. Благодаря ти, каза Таниел. Сега отивам да се здобия с кръвта на брати. Глава 33. Тамас наблюдаваше как Олем разтрива коня си, докато лагерът се подготвяше за нощувка. Слаб огън от храсталаци и клонки припукваше в каменния кръг пред фелдмаршала. Слънцето все още грееше в небето на запад и покриваше платото с ярки оценки на червено, оранжево и розово. Това бе едва втората им нощувка на платото, а запасите им вече привършваха. Макар преди две седмици да бяха избили хиляди кезиански коне, нямаше как да пренесат всичкото месо със себе си. Малкото им оставаща храна се раздаваше под най-строг контрол. Дневната войнишка дажба възлизаше на по-малко от половин килограм месо, което не беше много, Тамас повдигна глава, доловил някакъв шум сред вятъра. Подир няколко секунди отново сведе поглед към пламъците. До него Олем трошеше клонки и ги хвърляше в огъня. Разузнавачите на фелдмаршала така и не бяха открили мистериозната дранска армия, но следи от нейното преминаване имаше в изобили. Оголени бобени поля, опожарени ферми. Мъртви и умиращи, възрастни и негодни. Това бе останало от земеделците, населяващи северната шир. Платото се бе превърнало в безплодна пустош. Каквито и части да бяха минали от тук преди две седмици, бяха оставили след себе си само смърт. По негово нареждане войниците бяха обградили с двуметров окоп целия лагер. Работата беше съкрушителна, а Латамас нямаше никакво намерение да се остави да бъде нападнат изневиделица. Някои от хората му все още работеха. Отекваха звуци от лопати, остъргващи камъни и буци твърда пръст, както и рогатните на пехотинците, впрегнати да копаят подир цял ден вървене. Тамас отново повдигна глава. Отново онзи звук. Какво беше това? Фелдмаршалът на остри уши в опит да установи посоката. Нищо. Може би деливанците се бяха обърнали срещу него. Преди няколко месеца, когато Тамас ги бе поканил да се съюзят с него срещу Кес, кралят на Делив бе отказал категорично, но бе обещал пълен неутралитет. Разрешавате ли да се присъединя към вас, Фелдмаршале? Тамас вдигна очи издължаващите се сенки затрудняваха погледа му и в първия момент не му позволиха да различи Беонди и Пил. Той кимна към празното място от другата страна на огнището. Беон внимателно се отпусна на земята и кръстоса крака. Очите на кезианския генерал бяха хлътнали, лицето му бледнееше. Той беше един от малцината вражески офицери, които тамаз държеше все още в плен. Останалите вече бяха изпратени при кезианската армия. Как е ръката ви? Попита Тамас. Беон погледна към лявата си ръка, отпусната в превръзка през рамо. Добре е, благодаря ви. Лекарят ми казва, че не е струшена, но в битката съм изгубил много кръв. С времето ще се оправи. Ами вашите наранявания? Биват. Тамас плъзна два пръста на требрата си и трепна под допира. Надали бяха пукнати, но имаше усещането, че цялото му тяло е една огромна синина. Иска ми се да бях взел доктор Петрик със себе си, когато напуснах Бутфил. Но пък по това време, замислите ми бяха съвсем различни от последвалия развой. Беон кимна, загледан в огъня. Той пое дълбоко дъх и понечи да каже нещо, но размисли. Изминаха още няколко минути, преди най-сетне да заговори. Спомням си предишното си пътуване през Северната Шир. Рече Беон. Трябва да е било преди 6, може би 7 години. Пътувах заедно с делегация от привилегированите на баща ми, изпратени в Делив. Земята беше по-зелена, по-богата. Беон се усмихна тъжно. Градовете устроиваха тържества в наша чест. Имаше хиляди хора, все горди и щастливи фермери. А сега не мога да не се почудя какво се случва с моето отечество. Беон се огледа. През последните два дни виждам безброй изоставени ферми. От бобените поля няма и следа. Земята е кафеникава и суха. Бях чувал за настъпилата суша у нас и в съседните държави, но не подозирах, че е толкова лошо. И нещо повече, къде са сънародниците ми? Тази сутрин минахме покрай една ферма. Посевите, а посеви е имало, не съм толкова изнежен, та да не мога да видя бяха стъпкани, а къщите бяха опожарени. Трябва да ви попитам, фелдмаршале. Изпратили ли сте хора напред? Вие ли опустошавате тези земи? Опустошението, което виждате около себе си, каза Тамас, накърнена от обвинението гордост, не е дело на моите войници. Давам ви думата си. Тогава трябва да са били бандити. Каква ли част от подозренията си можеше да сподели с Бейон? Не мисля така, отвърна Тамас. Беон не обърна внимание. Преди два дни, продължаваше той, минах край някакъв старец, яхнал товарно муле. Той горещо ме помоли да поправя злините и да прогоня адранските чужденци, които опустошавали земите ни. Генералът говореше сдържано, опипвайки почвата. Моите разузнавачи докладваха, че преди нас са минали други части, рече Тамас а от разказите на малцината оцелели селени научихме, че въпросните войници носели адрански униформи. Което ме очудва, защото със сигурност зная, че не съм разполагал части в северната част на Кес. Беон се взираше в него, свъсил чело, сякаш се опитваше да прецени дали Тамас казва истината. Имате ли представа дали баща ви е изпращал на север легиони, преоблечени като адранци, за да могат да прекусят делив и планините? Не! А и нашите войници не биха причинили подобно нещо на родната си земя. Тамас се запита откъде ли Беон имаше толкова високо мнение за морала на пехотата. Олем сграбчи неочаквано пушката си и скочи на крака. Сър, рече той, чувате ли? Тамас замълча и се заслуша. Нищо. Чакай. Ето го. Звучеше като крясък. Много далечен. Той се изправи на крака едно недалечно възвишение му предостави по-добро място за оглед. Фелдмаршалът огледа хоризонта, като напрягаше слух. Ето там, каза Олем и посочи на север. Над платото се стелеше прах, издигаща се диря, която издаваше стремглавото приближаване на ездачи. Оседлай коня ми, обърна се Тамаска Молем. Бързо, фелдмаршалът се затича през лагера. Барутните магове нощуваха на около стотина крачки от неговата палатка. Той завари там повечето от тях, удобно излегнати, с изоти бутуши. Те разговаряха и си подаваха някаква бутилка, и изникнала незнайно откъде. Влора веднага се надигна, щом забеляза Тамас. Андрия, Влора, отсечено заповяда Тамас. След мен, останалите, вдигайте тревога. На северния хоризонт има конници. Колко на брой, сър? Попита Влора, докато тримата се отправяха към северния край на лагера. Това ни предстои да разберем, каза фелдмаршалът. Знаете ли къде е Гаврил? На разузнаване, отвърна Андрия. Къде? Май на север. Мамка му. Вземете коне. Олем пристигна с оседлания кон и пушката на Тамас. Фелдмаршалът скочи на седлото и препусна на север, без да чака хората си. Олем го догони съвсем скоро. Телохранителят още не беше разседлал коня си. Какво става, сър? Високо попита Олем, за да надвика глухия кантеж на копита. Ездачи, каза Тамас. Много наброй. Възможно ли е да са разузнавачите на Гаврил? На Тамас му се искаше да отговори утвърдително, но облакът прах в далечината говореше друго. Той ставаше все по-голям. Толкова прахоляк можеха да вдигнат най-малко 20 коня, а разузнавачите на Гаврил се движеха по двойки. Двамата оставиха лагера зад себе си и поеха на север по главния път. Един поглед през рамо показа на Тамас, че от лагера излизаха още конници на няколко стотин крачки от него. Той заопипва в джоба си за барутен фишек, докато се поклащаше в синхрон с движенията на коня. Пъхна края на фишека право в устата си и отхапа. Серистите зранца захрущяха между зъбите му. Още докато изплюваше увлажнялата хартия, барутният транс се разля из жилите му. Земята прелиташе под копитата на коня му и хоризонтът изникна пред очите му с ясна отчетливост. Тамас откри облака прах и го проследи до източника му. Ето там, на мили разстояние, препускаше самотен конник. Фелдмаршалът се намръщи. Само един ездачът се бе привел към шията на животното приличаше на един от гавриловите разузнавачи. Секунди по-късно и зад хребета на един хълм се появиха още конници. Те носеха сини униформи с сребърен кант, а на главите им личаха конусовидните шлемове на адранските драгуни. Тамас изруга. Адрански драгуни. Невъзможно. Ако действително бяха адранци, разузнавачът нямаше да бяга от тях. Тамас погледна към Олем ала телохранителят не можеше да види толкова надалеч. «Драгуни!» – извика му Тамас. Преследват един от нашите разузнавачи. Носят адрански униформи, но не са приятелски настроени. В отговор Олен пришпори коня си. Тамас се приведе на седлото и започна да отброява ударите на копитата, докато скъсяваха дистанцията между себе си и разузнавача. Скоро фелдмаршалът можа да прецени, че драгуните се намират на около половин миля зад преследвания. По муцуната на коня на беглеца личеше пяна. Животното непрекъснато тръскаше глава. Личеше, че няма да издържи още дълго. Тамас размаха пистолета си към ездача в знак да спре. Разузнавачът се изравни с тях и дръпна юздите, конят му се разтърси и се олюля, въртейки лудешки очи. Лицето и гърдите на преследвания бяха покрити с прах. Смесила се с там. Къде е Гаврил? Остро попита Тамас. Разузнавачът дишеше тежко, опитвайки се да проговори, след което протегна ръка зад себе си. Изостана. Сби се с тях, за да мога аз да избягам. Какви са тези хора? Кезианци. Взехме ги за свои, но те ни се нахвърлиха в мига, в който Гаврил ги заговори на Адрански. Тамас обърна коня си към драгуните и бързо ги преброи. Шест на десет има. Те размахваха карабините си и крещяха. Появата на Тамас и Олем не ги бе накарала да забавят ход. Щяха да са тук само след минути. Той подложи свободната си ръка под вооръжената и примижа. Дръпна спусъка. Отброяваше секундите мислено, съсредоточен върху барута, за да поддържа куршума в полет далеч отвъд обичайната траектория. Същевременно ръцете му прибираха празния пистолет и изваждаха другия. Едно. Две. Тере. Един от драгуните в края на групата рухна, пронизан от куршума право в окото. Тамас закрепи втория си пистолет и стреля. Още един драгун рухна. Отново в края на групичката. Тамас не искаше да подплаши драгуните, които все още не бяха забелязали, че се изгубили двама от другарите си. Олем! Смен! Тамаз заби пети в хълбуците на коня си и го пришпори. Прибра втория пистолет и извади тежката кавалерийска сабя. Оръжието прилегна в ръката му, пръстите обвиха захабената кожена дръжка. На 70 крачки от него драгуните насочиха карабините си. Стреляха, при което Тамас чу как един от куршумите профуча край ухото му. Да оцелиш движеща се цел, докато самият ти яздиш, беше трудно в най-добрия случай, освен ако не си барутен мак. Тамас повдигна сабята си и се съсредоточи върху най-предния драгон. Той беше едноух. Мъжът прибра карабината и изтегли сабята си с едно бързо движение. Без да пуска юздите, Тамас бръкна в предния джоб на униформата си и извади няколко куршума. Той разчете позицията на сабята на едноухия, сетне обходи с поглед близките драгуни и всичко само за няколко секунди. Тамас се приведе надясно и повдигна високо оръжие. Тогава връхлетяха един връз друг. Тамас се плъзна наляво върху седлото, отбягвайки на косъм удара на едно ухие. Сабята на фелдмаршала разсече мека плът, почти една педи от острието се вряза в шията на едно ухие. Тамас придвижи куршум към върха на юмрука си, подхвърли го с палец във въздуха и избарута от един от резервните си фишеци го запрати в гърдите на следващия противник. Сабята му продължи устрема си от предходния замах, като премина над главата на коня му и отби на мушкващи удар на драгона от към лявата му страна. Той хвърли друг куршум във въздуха и отново възпламени барут, за да го запрати назад в гръбнака на едно Отново приведен над коня, Тамас плесна с юздите. Един от крайните драгуни се насочи към него с жесток замах. Тамас отби. Отби отново. Драгунът беше бърз и опитен. Тамас подхвърли куршум и го запрати в рамото му. Противникът изтърва сабята си и се вкопчи в раната. Тамас го прониза в гърдите. Фелдмаршалът се извъртя, готов да посрещне следващия противник, но видя само как двама от драгуните се предават на олем. В далечината на юг облак Барутен Дим се стелеше над двама конници Влора и Андрия. Тамас насочи коня си към един от предалите се драгуни. Къде е Гаврил? Попита той на Кезиански. Драгунът се взираше в него. Къде е Гаврил? Един едър мъж. Къде е той? Драгунът поклати глава. Тамас изруга, избърса острието на сабята си и я прибра. Олем, с мен. Сър, конят ми е ранен. Телохранителят вече слизаше от седлото. Животното му беше в шок. Кръв се стичаше от рана под шията му. Вземи един от техните тогава. Но пленниците... Остави ги! Няма да изгубя още един брат в тази проклета страна, Тамас препусна напред, без да дочака отговор. Скоро погледна през Рамо и видя как Олем и барутните магове се мъчат да не изостанат. На западния хоризонт слънцето залязваше, отстъпвайки пред здрача. Тамас продължаваше да препуска, горещият вечерен въздух бруляше косата и куртката му, като караше кръвта по бузите му да засъхва. Конят му започна да се изморява и да се задъхва, забавяйки ход въпреки настоятелното му пришпорване. Заради мрачината вече не виждаше Олем зад себе си. Глухият, зловещ вой на степните вълци достигна до него през свистенето на вятъра. Тъй като ефектът на барутния транс започваше да отслабва, Тамас дъвка нов барутен фишек. Пътят прелиташе край него размазан под припрения екот на копита. Не знаеше нито колко надалече, нито колко дълго е яздил, когато конят му се препъна. Тамас изхвърча от седлото, хвърлен на няколко крачки разстояние, и се приземи болезнено върху рамото си. Той се изправи с залитане на крака. Наоколо цареше тишина. Празнота. Не се чуваха конете на спътниците му. Никакви следи от драгуните. Само хрипливото дишане на коня му. Къде беше Гаврил? Какво бе станало с него? Тамас прокара ръка през пластената си, мръсна коса. Дори не помнеше кога е изгубил шапката си. Той пристъпи към коня, за да го огледа, като стъпваше колебливо, тъй като дългата и напрегната езда бе вкоченила краката му. Конят лежеше на хълбок върху земята. Въртеше очи, от върха на муцуната му се стичаха кръв и пяна. Тамас стисна очи за да прогони сълзите и помилва животното, за да го успокои. То трепна и направи опит да се изправи, но можа единствено да изцвили треперливо. Звукът разтърси душата на Тамас. Един от краката на коня бе струшен, коста стърчеше. Явно се беше натъкнал на някаква хладнатина и в умората си се беше препънал. Тамас извади пистолета си. Зареди го бавно, грижливо. Истрелът изкънтя над платото. Сама свали дисагите, юздите, пистолетите и пушката си. Сетне пое на север. Не знаеше кога е спрял. Осъзна само, че се намира на колене и че се взира в ръцете си. Те бяха разранени от юздите. Къде се бяха дянали ръкавиците му за езда? Той поклати глава и понечи да се изправи и да продължи. Вместо това зарови лице в дланите си. Още един брат. От близките му не бе останал никой, освен може би синът му. Тамас отново се беше провалил. Трябваше да спре. Да разпита онези кезиански драгуни. Да разбере дали Гаврил е още жив и ако е така, къде са го отвели. Колко драгуни имаше в ротата им. Сега осъзнаваше, че е поступил като глупак да препусне по подобен начин. Отчаян глупак, опитващ се да спаси брат си. Сам, той зарида. Сълзите му бяха пресъхнали по времето, когато чу тропота на копита по пътя. Те приближаваха от юг в равномерен, лек галоп, принадлежаха на един единствен кон. Там аз провикна се женски глас. Влора. Тя отново изкрещя името му. Копитата се приближиха и спряха. Изхрущя чакъл, щом тя слезе от седлото. Ето, че ръцете й се озоваха на раменете му и го разтърсиха. Сър, моля ви, отговорете ми. Тамас. Аз, Тамас аз вдиша дълбоко и задържа дъха си няколко секунди, преди отново да го изпусне. Тук съм. Сам се изненада от гласа си и излязал като хрипка в шепот. Почувства как нещо бива тикано в ръцете му и сведе поглед. Манерка, той отпи. Конят ви. Струши си крака, отвърна Тамас. Трябваше да го застрелям. Зная, Видях го. Почти две мили назад. Наистина ли сте извървели целия този път пеш? Бедното създание. Умря, защото не исках да спра. Влора отпусна хладната си длан върху тила му. Пийте. Не можах да намеря Гаврил, продължаваше Тамас. Опитах. Не можах. Отново се провалих. Изгубих още един брат. Последния. Аз. Почувствал как сълзите заплашват отново да рукнат. Той спря и бавно пое няколко глътки въздух. Къде е Олем? Конят му изгуби под кола още преди 15 мили. 15 мили. Влора взе лицето му в длани и го принуди да я погледне. Какво ли виждаше в очите му в този момент? Може би един съкрушен старец, изцапан от прахоляка. Тамас, каза Влора, пътували сте близо 40 мили. След около час ще съмне. Фелдмаршалът примигна, за да прогони сълзите и погледна към небето. Сякаш виждаше нов свят около себе си. Луната стоеше високо в небето, звездите сияеха ярко. Няколко мига тя го наблюдава мълчаливо. Несъмнено виждаше, че е изразходвал по-голямата част от барута и куршумите си. В един момент беше захвърлил пушката. Но не и пистолетите. Не и пистолетите – Подарени му от Таниел. Не, тях не би изоставил за нищо на света. Таниел, неговият син, му ги беше подарил. Тамас мъчително се изправи на крака, опирайки се на Влора и погледна на север. 40 мили. Вече се намираше в делив. По-близо до Алватион, отколкото до собствената си армия. Глупаво. Адски глупаво от негова страна. Влора отиде до коня си и започна да сваля седлото му. Какво правиш? Ще лагеруваме тук, отвърна тя. Трябва да се върна при. Не бъдете глупав, Тамас. Армията ще ни настигне до два дни. Ако не спрете да си починете, ще сте грохнали по времето, когато пристигнем в Алватион. Влора беше права, разбира се. Не, че това се нравеше на Тамас. Той се изправи. Аз съм твой. Да, вие сте моят командващ офицер. Знае. Ето ви спален чувал. Аз ще поема първото дежурство. Тамас погледна към навития на роло спален чувал, озовал се в ръцете му, сетне вдигна очи към луната, а накрая се взря на север, където до сами ръба на платото, някъде в мрака се издигаше Алватион. Още един брат, се чуда, казва той. Още един. Глава 34. Тамас не се събуди, докато горещината на обедното слънце не сложи край на неспокойния му сън. Той се надигна сепнато и неразбиращо се втренчи в шапката, положена в скута му. Повдигна я и я разгледа. Не беше неговата. Беше прекалено малка. Влора. Само, че от нея нямаше и следа, и Тамас се зачуди, дали с нощната й поява не е била просто плод на треска в сън. Тя отиде да търси вода за конете. Сър. Тамас погледна зад себе си. Олем седеше върху един камък и грижливо почистваше карабината си. Край него лежаха манерки и дисаги. Тамас раздвижи език в устата си. Тя бе пресъхнала и пареща, езикът му стоеше набъбнал. «Манерка!» – каза Тамас. Олем му подхвърли манерка и Тамас пи жадно. «Кога ни настигна?» «Призори!» – отвърна охранителят. Той се взираше в Тамас със странен поглед. «Не изглеждате добре, сър!» Тамас прокара пръсти през каквото бе останало от косата му и предпазливо допря връхчетата им до шевовете в скалпа си. С нощи си изгубих шапката. Олем кимна, но погледът му сякаш казваше. Какво? Няма ли да споменем как препуснахте като му побъркан с нощи? Какво ви прихваща, подяволите? Тамас отмести очи. На това проклето плато няма много вода. През нощта прекусихме старо речно корито, рече Олем. Не можах да видя дали на дъното му все още има вода. Влора отиде да провери. Тама се изправи на крака и направи няколко кръга около лагера. Чувстваше се отвратително. Краката му се бяха разранили и изтръпнали. Особено болният чаталът му беше протрит. Лицето му бе обрулено от вятъра, а дланите му бяха загрубели. Главата му кънтеше болезнено заради недостатъчните съни вода. В края на всяка обиколка той неизменно поглеждаше на север, към Алватион, а сетне на юг. Влора се върна час по-късно с конете и пълни мехове. Късно след обед към тях се присъединиха останалите барутни магове и десетима от войниците на Олем. Скоро след това ги догониха и неколци на разузнавачи. Тамас веднага ги изпрати на север. По-късно същия ден Тамас зърна ездачи на северния хоризонт, намили от тях. Те не се приближиха, но Тамас пак успя да види, че са облечени в сини униформи със сребърен кант. Кои бяха тези самозванци? Наистина ли бяха кезианци, както подозираше? Войската пристигна късно на следващия ден и се разположи да станува заедно с тях. Първата работа на Тамас бе да подири кезианските драгуни, с които се бе сблъскал преди два дена. Те бяха трима. Представляваха жалка гледка. Конете, оръжията, екипировката и шлемовете им бяха конфискувани. Лицата им бяха обгорени от слънцето. Един от тях накуцваше силно. Засъхналата кръв върху панталона му показваше, че раната е неотдавнашна. На друг му липсваха два от предните зъби. Третият нямаше бутуши, поради което бе намотал около краката си окървавени парчета от куртката си. Един от пазащите ги войници посочи към пленника с импровизираните бутуши. Ризата му бе кафеникаво жълта заради петната пот и кръв. Имаше къса кестенява коса и големи бакенбарди. Това е техният лейтенант, обясни пазачът. Куртката му носеше лейтенантски знаци, преди да я разкъса. Къде са бутушите му? Попита Тамас. Взехме му ги, каза пазачът, за да го накараме да говори. Тамас въздъхна. Вървете да ги намерите. Един офицер не заслужава подобно отношение, пък дори и военнопленник. Той се обърна към лейтенанта и го заговори на кезиански. Как се казваш? Мъжът се взираше покрай Тамас. Кажи ми, как се казваш и ще ти върна бутушите. Простете. С силен адрански акцент отвърна мъжът. Аз не говоря кезиански. Тамас подбели очи. Знае, че си кезиански офицер. Ако продължаваш да се преструваш, че си ядранец, ще те разстрелям за дезертьорство. Той се приведе напред. На собствените си хора съм свободен да причиня неща, които не бих сторил на един военнопленник. Този път мъжът го погледна. И трепна: Лейтенант Мернобъл. От 34-ти драгунски полк на негово величество. Какво правите тук, Мернобъл? Попита Тамас. Намираме се в Делив. Не бяхме в Делив, когато ни заловихте, рече Мернобъл. Дойдохте от север. По онова време на север от нас се намираше единствено Делив. Мернобъл отново се загледа някъде на трамото на Тамас и не каза нищо. Няколко мига по-късно пазачът донесе бутушите. Фелдмаршалът ги взе и ги подаде на собственика им. Мернобъл ги взе. С ваше позволение. Тамас кимна. Мерно бъл седна на земята и предпазливо размота парчетата плат. Тамас потръпна от открилата се гледка. Чорапите на лейтенанта бяха разкъсани, подгизнали от кръв. По вида на раните личеше, че е вървял без бутуши в продължение на мили. Пленникът се обу внимателно, но не можа да сподави стона си, когато се изправи. Давали ли сте им вода? Попита Тамас. Когато пазачът не отговори, фелдмаршалът се извърна към него. Е, давали ли сте им вода или храна? Пазачът поклати глава. По дяволите, човече, върви да им донесеш храна. Те са войници, също като теб. Пазачът се отдалечи припряно. Той ще ви донесе храна, каза Тамас на Кезиански. Мерно бълким на благодарно. Какво правехте в Делив? Попита отново фелдмаршалът. Мернобъл си пое дълбоко дъх и отново се втренчи покрай Тамас. Тамас се наваси. «Знаеш ли кой съм аз?» Военнопленникът поклати глава. «Аз съм фелдмаршал Тамас». Мернобъл преглътна. «Мъчително! Ела с мен!» Каза му Тамас и се обърна към един от другите пазачи. «Къде е палатката на генерал Беон?» «Сигурен ли сте, че това е разумно, сър?» С объркан вид попита войникът. Моля, попитах те нещо. Къде е палатката на генерала? Ей там. Тамас закрачи през лагера и откри Беон да седи край тлещ огън, накладен с клечки и засъхнали конски изпражнения. Генералът се изправи с усилие, щом видя Тамас. При вида на пленника той присви очи. Генерал Беон, поде Тамас, доколкото разбрах от поведението ви, много бихте искали да узнаете кой е опожарявал насилвал и грабил и смесните земи. Да, отвърна Беон. Тонът му бе леден. Узнах го с нощи в интерес на истината. Тези хора са кезиански офицери, които се преструват на адранци. Той погледна към краката на Мернобъл. Кой му е върнал бутушите? Тамас премести поглед от Беон към Мернобъл. В очите на лейтенанта личеше страх и Тамас ненадейно разбра, именно Беон бе наредил бутушите на Мернобъл да му бъдат отнети. Най-вероятно пак той бе наредил и да бъде държан гладен. Хората на Тамас несъмнено бяха били повече от доволни да приложат наказанието. Аз отвърна Тамас. Настоявам бутушите да му бъдат свалени, а вие да организирате разстрел. Искам тези хора да бъдат екзекутирани утре сутринта заради престъпления срещу кезианския народ. Тамас държа отговора си. Нямаше намерение да приема нареждания от един военнопленник, макар да уважаваше Беон. Вместо това той се обърна към Мернобъл. Изглежда е време да дадеш обяснение, лейтенант. Ръцете на Мернобъл трепереха. Какво искате да знаете? Всичко, каза Беон. Макар и млад, властното му излъчване бе неоспоримо. Тамас отпусна ръка върху рамото на Мернобъл. Най-напред ми кажи къде е Гаврил. Той е едър мъж. Заловили сте го преди два дни, преди да подгоните разузнавача ми обратно към моя лагер. Отведоха го в Алватион, каза Мернобъл. Жив? Да, тама си отдъхна. Това бе първото нещо, което трябваше да узнае. Сега идваше ред на останалото. Това ли е всичко, сър? Не, започни от бригадата си. Аз се числя към 34-ти драгунски полк, Част от 19-та бригада на Великата армия на Негово величество, каза Мернобъл. Бяхме изпратени на север. Кои? Прекъсна го Тамас. Колко на брой бяхте? Две бригади. 19 и 24. -та. Изпратиха ни на север преди няколко седмици, за да завладеем деливанския град Алватион. С каква цел? Попита Тамас. Сега беше шансът му да се здобие с информация. Пленникът щеше да си глътне езика, що му съзнаеше ползата, която принасяше на врага с отговорите си. За да можем да обсъдим адранската гранична стража отвъд Алватион. Целта ни беше да завземем Алватион, сетне планинската стража, да прекусим въгленда и да се спуснем към Адро. А униформите? Попита Тамас. Военна хитрост. За да повярва Делив, че адранската армия е оплечкосала Алватион. Дъхът да на тама секна. Ако кезианците нападнеха, делив дегизирани, да имаше въроятност делив да изостави неутралитета си и да се намеси във войната на страната на Кес. Успяхте ли? Мернобъл погледна към Беон, но в отговор получи единствено леден взор. Завзехме Алватион, рече той, преди около седмица и половина. Началникът на планинската стража ни разкри, така че все още не сме навлезли в Адро. В момента адранските граничари са под обсада. Как ще обясниш стореното на моя народ, лейтенант? Попита Беон. На нашия народ. Не се гордея с това, сър, рече Мернобъл, свеждайки поглед. Беше ни наредено да пътуваме бързо, с ограничен багаж. Да се прехранваме от земята, без обоз. Да попълваме редиците си при нужда. Заповета дойде лично от негово величество. Натъкнахме се на адранските разузнавачи, докато търсехме храна и цивилни, които да привлечем. Баща ми е дал одобрението си за това, процеди Беон. Мернобъл Кимна. Кой е начало на 19-та бригада? Начело и беше фелдмаршал. Простете, генерал Тайн, рече Мернобъл. Очевидно понижен заради неуспешния опит да завземе южната планина. Беше Попита Тамас. Тайн бе опитен военачалник, но в същото време прагматичен и често се отнасяше с лека ръка към живота на войниците си. Тамас не би се изненадал да види подобно отношение от негова страна. Обесиха го, сър, за измяна. Обесен, повтори Беон. Така чух, сър, видях и тялото. Миналата седмица. Той е бил генерал, рече Тамас. Заповедите трябва да са дошли директно от Ипил. Фелдмаршалът направи крачка в страни и вдиша дълбоко от вечерния хлад. Странно. Много странно. Ипил беше тиранин, но не и идиот. Той не би искал да предизвика война с Делив. Тамас се върна при двамата пленници. Кой, по дяволите, би убедил Ипил, че да нападне Алватион е добра идея? Не зная, сър, аз. Да, Подкани Фелдмаршалът. Не мога да потвърдя със сигурност, но съм чувал слухове. Слушам те. Бил е привилегированият. Какъв привилегирован? Тамас настръхна. Повечето от кезианските кабалисти бяха погинали в битката на планината или поне така му бяха казали. Според слуховете бил Душелотадро. Един от дипломатите на негово величество трябва ли му само два дни да убеди Негово Величество да нападне Делив. Почувствал внезапно отчаяние, Тамас положи ръце върху раменете на Мернобъл. Кажи ми името му, мамка му. Как се казва? Същият, който обеси Фелдмаршал Тайн. Сега се намира в Алватион. Кажи ми проклетото име. Херцог Никслоус, сър. Адамат крачеше из всекидневната и се опитваше да реши какво да прави със семейството си. Трябваха им четири дни, за да се върнат в Адопещ. Не беше виждал Рикар от деня, в който бе забелязал корабите на Бродано-Горландската търговска компания да се спускат по канала. Рикар бе настоял да провери лично какво става, а Адамат побърза да поведе близките си обратно към столицата. Опасяваше се, че Рикар е бил пленен. Адамат не спираше да си напомня, че информацията, с която разполагаше, Далеч не е достатъчна за вземането на основателно решение. Може би съществуваше и някакво друго обяснение за присъствието на тези кораби. Умът му обаче не спираше да се връща към едно бродания нахлуваше Фадро. Сякаш всичките му кошмари се сбъдваха. Кларемон насочваше мощта на търговската си флотилия към Адопещ. Тъй като цялата адранска армия се намираше в южните земи, заета да отблъсква кезианците. Столицата стоеше напълно беззащитна. Планинската стража бе отстранена от отбраната на канала от самия Рикар. Абсолютно нищо не възпрепятстваше Кларемон да се спусне по река Адра и да превземе града. Колко ли дълго Кларемон бе планирал това? Вероятно дискретно бе сложил ръка върху шлюзовете още преди седмици, а Деливанския флот бе подкупил, за да пропусне корабите му от океана. Но какво искаше да прави Садро? Да го завладее или се интересуваше от ресурсите му. Може би Бродано-Горландската търговска компания действаше от името на Кес или работеше по своя инициатива. Адамат установи, че вторият вариант е по-ужасяващ от първия. Ако и Бродания, и Кес възнамеряваха да завладеят Адро, Адопещ щеше да се окаже разкъсан. Той трябваше да изведе близките си от столицата. Кой знаеше какво ще причини армията на завоевателя. Но къде да отидат? Бяха в капан. Една армия на юг, друга на север. Можеше да ги изпрати в нови. Макар, че не познаваше никого в нови. Може би. На вратата се почука. Инспекторът грабна пистолета от бюрото си и отпи глътка вино, преди да пристъпи към предверието. Стойте горе, каза той когато видя Астрид да наднича любопитно от площадката. Отвори вратата и завари лакей, когато познаваше по физиономия. Мъжът работеше за Рикар. Инспектор Адамът, попита лакеят. Да, предпазливо отвърна Адамът. Господин Тамблар ви вика в седалището на профсъюза. Каретата ви чака. Рикар се е върнал. Преди по-малко от час, сър, отвърна лакеят възможно ли беше да е капан. Дали наоколо не изчакваха хора на лорд Кларемон, дебнещи подходящ момент да убият Адамат? Или просто го гонеше параноя? Той заръча ли да ми предадете нещо друго? Не, сър. Само поиска да се явите. Почакайте минутка. Адамат отида в задния двор, където Фая се беше осамотила да чете. Слънцето надничеше измежду покривите и Фая бе отметнала глава назад под лъчите му, Положила книгата в скута си. Скъпа, меко каза Адамат. Фая подскочи. Книгата се изтърси на земята. Фая допря длан до гърдите си. Не ме стряскай така, каза тя. Счули ми се, или някой дойде? Адамат вдигна книгата и я подаде. Да? Рикара е изпратил човек да ме заведе при него. Настоявал да ме види. И искам да заминете за Нови, каза той. Не! Моля те, без повече спорове. По време на целия обратен път двамата разгорещено бяха обсъждали какво трябва да направят тя и децата. Фая искаше да останат в столицата. Адамат настояваше да заминат. Там ще е по-безопасно. Както беше по-безопасно в Нефулк, нали? Кипна тя. Фая! Не ме фай освай, каза съпругата му. Оставаме заедно. Повече няма да ни отпращаш за наше добро. Нито аз, нито децата ще ходим някъде. Адамат понечи да протестира, но не знаеше какво да каже. Беше наясно, че не може да я убеди, но в същото време не можеше просто да се примири. Нима тя не осъзнаваше, че е по-добре за нея да бъде на безопасно място. Той се приведе напред и я целуна по косата. Отивам да видя какво е иска Рикар, рече Адамат, Глава 35. Таниел навлезе в ничията земя между двете армии под прикритието на мрака. Вероятно можеше да го направи и през деня. Беше обиколил Адранския лагер, за да изпробва магията на Михали. Действаше. И все пак нещо не му позволяваше да се довари изцяло на Михали. Достигна целта си малко след полунощ. Първите вражески постове се намираха на половин миля от Кезианския лагер. И ако кезианците се придържаха към същите основни принципи като противниците си, повечето от дежурните несъмнено щяха да са чудаци, хора, чиято дарба им позволяваше да виждат в тъмното, да чуват необичайно тихи звуци и да надничат отвъд. Таниел бе забравил да попита дали магията на Михали го скрива и от мистичния взор, или дали той самият издава шум, докато върви. Таниел спря на 50 на крачки от най-близкия постови и изсипа купчинка Барут върху опакото на дланта си. Под едно рязко смръкване Барутът изчезна. Той обърса носа си и приклекна в една плитка долчинка. В долината нямаше много места за прикритие. Оскъдните храсталаци отдавна бяха изкубани, за да послужат за огрев, за да направят място за палатките или просто за забавление на отекчените войници. Таниел надушваше че някъде наблизо бе изкопана помийна яма. Той изчисли разстоянието между двата поста. Около 50 на крачки. Таниел пое към пролуката. Под ботуша му изпращя клонка и един от постовите се обърна по посока на звука. Парола. Избоботи мъжът на Кезиански. Човекът изчакваше мълчаливо. Дулото на мускета му се раздвижи. Той се взря в мрака. Паул, провикна се дежурният. Паул, да, отговорът долетя отблизо, на няколко крачки от Таниел. Той усети как пулсът му се покачва. Виждаш ли нещо? Що за идиотски въпрос? Нали щях да вдигна тревога, ако виждах? Стори ми се, че чух нещо. Може да е бил някой шпионин. Тапанар? Ако е бил шпионин, значи вече знае, че съм тук. Първият постови придоби доволен вид. Тогава сме го стреснали. Велики Крезимир, ама че си тъп. Мълчи и си отваряй очите. Таниел заобиколи мястото, от което бе долетял вторият глас. Дори с подсиления си от Барут поглед не различаваше нищо. Явно онзи постови беше адски добър в прикриването. Подмина следващите постове без инциденти и се озова в сърцето на кезианския лагер. Тъй като не знаеше кога магията на Михали ще престане да действа, се стараеше да остава прикрит във всеки един момент. Станат беше пуст. В Адранския лагер винаги имаше будни мъже, разказващи си истории, или жени, захванали се с прането. Нямаше значение колко е часът. Огньовете не гасваха почти през цялата нощ. Звукът от приглушени гласове беше неизменен. А тук, Палатките бяха разположени в идеални редици, което му предоставяше добра видимост. Близо пет минути не съзря жива душа, докато накрая не видя взвод кезиански пустови. Те маршируваха с ускорен ход през лагера, вперили погледи право пред себе си, повдигнали мускети над главите си. По-скоро имаха вид на наказани, отколкото на пустови, изпълняващи задълженията си. Таниел избегна няколкото патрула по пътя си и се отправи към задната част на лагера. Не беше трудно да намери целта си. Штабната палатка, изградена от десетина по-малки палатки, не отстъпваше по големина на градска административна сграда. На равно разстояние около целия команден комплекс бяха разположени охранители. През платнищата се процеждаше светлина. Тъй като беше отличник, подсиленият му слух различи гласове – макар да не можеше да разграничи отделните думи, вплетени в разгоръщен спор. В щаба още имаше будни. Това също го устройваше. Таниел се прикри зад една войнишка палатка и започна да наблюдава главния вход. Той не беше претенциозен. Трябваше му просто човек, който да познава разположението на кезианския лагер. Някой висш офицер би бил най-подходящ. Не след дълго неизвестният спор затихна. Пет минути по-късно офицерите започнаха да напускат палатката. Таниел ги изпровождаше с поглед и си отбелязваше в коя посока се отдалечават. Майор. Още един. Полковник. Добре. Генерал. Още по-добре. Той се раздвижи зад палатката, канейки се да последва генерала, когато друг от излизащите привлече вниманието му. Таниел го познаваше. Фелдмаршал Гутлит, заместникът на тайн. За него Тамас, казваше, че е кадърен бюрократ, за когото загубите не са нищо повече от числа върху хартия и който не би се поколебал да изпрати десетки хиляди на сигурна смърт, стига това да му спечели дори незначителна победа. Готлит моментално се отправи на юг, към задната част на лагера. Един от охранителите се отдели от поста си и го последва. Таниел стори същото. Готлит бе разквартируван в някаква фермерска къща на стотина крачки от штабната палатка. Фелдмаршалът се прибра вътре, а войникът застана на пост до вратата. Таниел обходи постройката веднъж. Два прозореца и двата са залостени кепенци. Нямаше други врати, освен входната. Той се притисна до стената и започна да се прокрадва към фасадата. Дланта върху устата на постовия и ножът потънал между ребрата му, за да прониже левия дроб, се оказаха достатъчни за безшумното му отстраняване. Таниел издърпа ножа и го заби в сърцето на пустовия, а накрая бавно отпусна тялото на земята. Пули, провикна се готлит. Ела тук, пантите на вратата изкърцаха, щом я отвори. В стаята беше тъмно, но в съседното помещение, единствената друга стая, светеше. Пули, заговори Фелдмаршалът от другата стая. Още не са ми изпратили момичето, което поръчах. Тези склададжи не ги бива за нищо. Върви и ми я доведи незабавно. Вече е достатъчно късно, до половин час искам да съм си легнал. Таниел сграбчи колана на убития телохранител и го завлече вътре, сетне затвори вратата. Не ме ли чу какво казах? Ако трябва да. Готлит изникна от съседната стая, понесъл фенер. Той беше оплешивяващ мъж, Среден на ръст, широкоплещест и изволеви поглед. Бе свалил куртката си и в момента ядно клатеше глава. При вида на мъртвия войник обаче замръзна. В следващия миг Таниел се озова до него, стиснал все още окървавения нож. Другата му ръка заглуши крясъка в зародиш. Пази тишина, нареди Таниел. Иначе ще ти изтръгна сърцето. Той размаха острието пред очите на пленника си. Ето как стоят нещата. Ако отново се опиташ да извикаш, ще те убия. Ако се опиташ да избягаш, ще те убия. По-бърз и по-силен съм от теб, освен това няма да се поколебая. Разбираш ли? Готлит прошепна и зад дланта му. Зная само кезянски. Не ме лъжи. Срещал съм те преди години на един организиран от Мануч бал. Тогава говореше Адрански напълно свободно. Сега ми кажи дали ме разбра. Готлит тряско си поедах. Да. Таниел се отдръпна от него и се доближи до вратата, макар да не спираше да го наблюдава с крайчеца на окото си. Никой не бе вдигнал тревога. Отсъствието на дежурния не бе привлякло внимание. Виждаш ли ме? Моля, попита Готлит. Разбира се, значи магията на Михали вече не действаше. Фелдмаршалът се отпусна бавно в един стол. Кой си ти? Попита той на Адрански. Да ме убиеш ли си дошъл? Имам пари. Мога да те направя богат човек. Не са ми притрябвали парите ти, отвърна Таниел. И няма да те убия, ако сътрудничиш. Готлит, според бащата на Таниел, не беше от храбрите. Неговата силна страна бяха изчисленията. Той се държеше колкото се може по-далече от сраженията и влизаше в битка, само когато разполагаше с числено превъзходство. Няма да предам отечеството си, вирна брадичка Готлит. Таниел, до този момент стоял близо до трупа на войника, отново се нахвърли върху пленника си. Готлит изкимтя и се сви в стола си. Ако не ми помогнеш, смъртта ти ще ме трогне толкова, колкото теб смъртта на мишка, която си убил в килера си. Ново изкимтяване. Няма да ти се наложи да ставаш предател, продължи Таниел. Никой няма да подложи лоялността ти на съмнение. Само, че ще ти се наложи да измислиш обяснение за смъртта на Пули. Таниел остави фелдмаршала, от който започваше да се носи лека миризма на урина и се заеда сваля бутушите на мъртвеца. Подир това сне униформата. Куртката и панталоните щяха да са му твърде широки, но трябваше да свършат работа. Разкажи ми за Крезимир, каза Таниел. Готлит мълчеше. Богът, грубо подкани Таниел, който живее в лагера ви. Къде е той? В старата крепост, на около миля на юг от тук. Преди се беше настанил в Бутфил в имението на градоначалника, но преди два дена то бе разрушено от адранска магия. Таниел прихна. Адранска магия. Нима щабът наистина вярва в това. Готлит на влажни устни. Този отговор бе повече от достатъчен. Значи е в замъка Средопът. Готлит кимна. Да, пазачи, светители, елитните бойци на Крезимската църква. Доколкото Таниел знаеше, църквата не бе заемала официална позиция по отношение на войната. Но очевидно бяха готови да защитават своя бог. Колко са на брой? Не зная. В замъка ли са или около него? И двете. Крезимир идвал ли е в лагера? Готлит поклати глава. Никога. Винаги ние отиваме при него. Вярно ли е, че носи маска с покрито дясно око? Да. Таниел плъзна език по зъбите си. Интересно. Кой си ти? Попита Готлит, докато Таниел обуваше панталоните на мъртвия войник. Барутният мак пристегна колана. Върви да се преобуеш. Смърдиш на пикня. Облечи си и куртката. Ръцете на готлит трепереха, докато се преобличаше. Таниел го държеше под око, за да е сигурен, че онзи няма да се опита да избяга през прозореца. В един от аглите Таниел зърна шкафче с бутилки. Той пристъпи до него, взе бутилка с тарланско уиски и наля половин чаша, която подаде на готлит. Кезианският фелдмаршал я изпразни на две големи глътки и се закашля задавено. Таниел изтръпна и напрегнато се заслушва за гласове. Но отвън не се чуваше нищо. «Ти си онзи човек, нали?» – попита Готлит. «Кой?» – «Онзи, комуто принадлежало окото зад затвора». Таниел двустрелни. Таниел истина. Тъй значи. Излизаше, че слуховете, които Михали бе чул, са истина. Крезимир наистина го търсеше. Да вървим, каза Таниел и нарами москета на войника. Помни, при първата подозрителна дума или движение ти си мъртвец. Готлит изправи куртката си. Изглежда, алкохолът му беше влял кураж. Какво искаш от мен? Таниел отвори вратата. Богът храчел кръв нощем, така бе казал Михали. Ще ми помогнеш да открадна спалното бельо на Крезимир. Глава 36. Сигурен ли сте, че това е разумно, сър? Попита Олем. Адски близо сме до града. Тамас оглеждаше Алватион през далекогледа си. Градът беше без стени и заемаше северния бряг на една плитка река, която се спускаше от северо -исток и лакатушеше по протежението на северната шир. Повечето от постройките бяха на два или три етажа, с каменни покриви и неизменно димящи комини. Тук се пресичаха северната магистрала и Въглендови друм търговският път, който пресичеше въгледа и продължаваше към Адро. Населението на Алватион вероятно наброяваше около 100 000 души. Градът не можеше да се сравнява с онези от южната част на Кес или от Деливанското крайбрежие, но в никакъв случай не беше от малките. Не, не съвсем, отвърна Тамас. Олем бе залегнал от дясната му страна, Влора, от лявата. Останалите барутни магове бяха вдигнали лагер в една изоставена ферма, а фелдмаршалът, Олем и Влора бяха заели позиция в един пресъхнал напоителен канал и оглеждаха разположение на 3 мили от тях град. Изоставена ферма, разположена толкова близо до града. Тук определено нещо не беше наред. Не виждам следи от кезианската армия, каза Олем. Ето там, посочи Влора. Мястото където въглендовият път влиза в града от запад. Малко по-надясно. Синьо-сребърни униформи. Кезианските самозванци. Влора беше в барутен транс, като Тамас. Това им позволяваше да виждат по-далече и по-ясно от Олем. Тамас затърси с поглед, докато не намери указаната от нея позиция. Група от 50 на войници с оживление напредваше между сергиите на пазара. Тегляха няколко големи колички, които пълнеха с предлаганите стоки. Никсло ослишава града от всичко, което имат, каза Тамас. Изпратил е хората си да събират дан. Той насочи далеко гледа си към покренините на града, към мястото, където пътят навлизаше в селището. При сви очи, за да вижда по-ясно сред блъгнестите сенки на заника. Наоколо се суетяха силуети. Още войници. Тамас различи бъчви, товарни колички, коне. Усещам, че в града има много Барут, каза Влора. Там лагерува войска. Повече от нормалното за една войска. Тамас не знаеше как да тълкува това. Може би даливанците складираха Барут в подготовка за евентуална война с Кес или Адро. Интересно, промърмори Фелдмаршалът. Влора продължи. Там, в подножието на планината. Изглежда като штаб, от който да координират обсадата над планинската стража. Да, виждам го, рече Тамас. Къде се е дянала Деливанската армия? Попита Олем. Тамас продължаваше да оглежда града. Самият той си бе задавал този въпрос няколко пъти. Възможно е точно в този момент крал Сулам да събира силите си. А може би Никслаус е завзел града толкова бързо, че новините за това още не са достигнали Сулам. Тамас не искаше да се замисля над този вариант. Деливанският народ се гордееше не без основание с бързата си и ефикасна войска, независимо, че настоящото и въоръжение не беше най-съвременното. Вероятно, Никслоус възнамерява да е прекусил планините по времето, когато Сулам реагира. Тогава ще може да хвърли вината върху Адранската армия и да въвлече Дели във войната. Олем възрази. Те са превзели града, сър. Местните трябва да са разбрали, че са преоблечени кезиански войници. Той задъвка ногтите си. Бе започнал да го прави, откакто беше изпушил последната си цигара. Не зная, рече Тамас. Ник Слоус не е глупав. Трябва да се е погрижил за това. Да изведем ли бойците си? Да нападнем? Попита телохранителят. Ако напреднем под прикритието на нощта, може и да успеем да ги нападнем из невиделица ако приемем, че все още не знаят, че сме тук. Тамас изруга тихо. Забравили, че държат Гаврил. Градът нямаше стени, което щеше да улесни за вземането му без артилерия, а лакезианците се бяха укрепили. Не им липсваха припаси, а и познаваха местността. Едно сражение в града би било същински хаос. Сър, каза Влора, погледнете църковната камбанария в центъра на града. Тамас плъзна поглед и я откри. Над нея, додаде Влора, Тамас рязко си поедах. Над камбанарията на древната Крезимска църква висяха десетки тела. Мъже, жени, светлокожи кезианци и тъмнокожи деливанци. Деца. За момент стомахът му се сгърчи. Пред очите му изникна лицето на мъртвия сабон. Проклетият Никслоус, каза Тамас. Да се връщаме ли, сър? да се връщаме при войниците. Трябва да измислим някакъв начин да изненадаме кезианците. Тамас отново огледа към банарията, сетне целия град. Плъзна поглед по покривите на постройките, обмисляйки възможните варианти за нападение. Трябваше да приближи хората си до града, като се възползва от прикритието на нощта, след което да прекоси плитката река и да изненада на открито колкото се може повече от противниците. Най-доброто, на което можеше да се надява в тази ситуация, дори и деливанците да се присъединяха към него, беше седмици стълкновение из града. А той не можеше да си позволи подобно нещо, предвид 30-хилядната кезианска пехота, приближаваща се от юг. Честито Олем. Току-що бе повишен в чин полковник. Сър, ченето на Олем висна. Нужен ми е човек, който да се върне и да поеме командването на двете бригади. А те няма да се подчинят на един капитан. Но, сър, преди този чин има. Мисля, че можем да прескочим междинните чинове. Благодаря ви, сър, но мисля, Тамас повдигна ръка, за да пресече протестите му. Имам работа за вършене, Олем. Първо, Тамас свидалеко гледа си, ще намеря Гаврил и ще го измъкна. Имам стар приятел в града, който може да ми помогне. След това ще убия Никслоус. Тогава и само тогава ще влезем в битка. Нила седеше край леглото на Яков, заслушана в равномерното му дишане. Гърдите на детето се повдигаха и спускаха бавно, а лицето му бе спокойно. Напомняше и на херовимите, изписани върху тавана на църквата. През отворения прозорец долиташе звукът от потракването на колела върху калдарама. Тримата напуснаха апартамента на Бо в работническия квартал, за да се преместят в къщичка в една от малкото луксозни части на Талин, в северо-западната част на Адопещ. Бо бе загатнал, че разполага с няколко подобни обежища, пръснати изграда. Нила се беше почудила как може да си позволи подобно разхищение, но после се сети, че става въпрос за член на Адранската кралска кабала. Понякога беше лесно да забрави това. Привилегированите кабалисти бяха всеизвестни като жестоки и властни люде. Не като хора с държан хумор, закачливи усмивки и мълчалива щедрост. Само, че утре той заминаваше. Отправяше се на юг, по собствени думи, за да спаси Таниел двустрелни. Нила отново щеше да се окаже сама, и сцяло отговорна за закрилата на невръстното момче, спящо пред нея. Какво щеше да прави с него? Да замине за фатраста, за нови, да се посвети на непретенциозния живот на самотна парачка и пред всички да представя Яков за своя братче. Дали самият той щеше да може да се примири с подобно съществуване, когато пораснеше? Все пак беше син на Херцог. Преди няма и два месеца пред него се очертаваше съвсем реалната възможност да се възкачи на престола. Нила щеше да е станала негова гледачка и сурогатна майка, може би, дори щеше да получи благородническа титла. Щеше да разполага с заможни ухажори, собствена прислуга и същинска власт. Колко по-различен би бил животът тогава! Но реалността беше друга. Сега и предстоеше да реши, къде да отидат, след като Бо напуснеше града. Мина и през ума, че среброто, заровено в гробището край града, може да е изчезнало. Възможно бе някой да го е намерил и да си го е присвоил. Дори не и се мислеше какво щеше да стане с нея тогава. Тя чу как вратата на къщата се отваря и затваря, и сърцето й трепна за момент, преди да си спомни, че двамата с Яков все още се намират под закрилата на Бо, поне още за ден, и че лорд Ветас вече не е в състояние да ги нарани. Бо пристъпи тихо в стаята, знаеше, че Яков ляга да спи в 8 вечерта. С жест той подкани Нила да го последва в кухнята. Можеш ли да оставиш момчето самичко за няколко часа? Попита Боб, когато тя затвори вратата след себе си. Той говореше с припри а очите му блестяха. Беше развълнуван за нещо. Искаше да я заведе някъде. Но къде? Нила почувства как страните й пламват леко. Ами, той спи. Може да се изплаши, ако се събуди и завари къщата празна. Може ли да чете? Малко. Чудесно! Напиши му бележка. Трябва ми помощта ти. След няколко часа ще сме се върнали. Бих могла да го събудя и да го взема с нас. Не искаш да го вземаш там, където отиваме, каза Бо. Нила се изчерви още по-силно. Нямах предвид това, подсмихна се магиосникът. Лицето на Нила гореше. Наистина ли е жегна разочарование? На колко ли години беше Бо, неочаквано се запита тя. Изглеждаше толкова самоуверен, пък и санът на кабалист караше човек да го възприема за зрял и улегнал мъж. Въпреки това имаше моменти, в които имаше вид на няма и 20 годишен. «Да вървим», каза Бо. Нила написа бележка на Яков и с чаша вода я затисна върху кухненската маса, сетне последва Бо в каретата. Той потропа по покрива на купето и потеглиха. «Реши ли какво ще правиш?» след като замина. Попита Бо, когато наемната кола затрака по улицата. Нила сведе поглед. Бе се надявала, че той все пак ще реши да остане още малко. Не, още не съм. Съмнявам се, че имаш много пари, рече Бо. Имам малко. Освен това имам заровено сребро в покрайнините на града. Скрих го в нощта, когато тамасовите войници дойдоха в дома на Херцога. Надявам се, че още си е там. А ако не е, Нила преглътна. Не зная. Няколко мига двамата мълчаха, сетне небо каза. Ще ти оставя 200, преди да замина.